Джоана Линдзи, Ангел на греха, глава 1, Тексас, 1881 година. Беше пладне. Време, символ на смъртта в много градове на Запада. И този град не правеше изключение. Онези, които не бяха чули новината, разбраха, че нещо ще се случи, когато видяха забързаните си съграждани да се прибират по домовете. Само едно нещо можеше да причини подобна паника в този час на деня. Пладне. Време, благоприятно и за двете страни, без сенки, които да отклоняват вниманието, а слънцето, издигнало се високо в небето, не заслепява очите. Никому не би хрумнало да се запита дали този, който бе предизвикан, желая да участва в двубоя, нито пък смятаха за нечестен факта, че може би е принуден да го направи. Мъж, който си изкарва прехраната с оръжие, обикновено няма голям избор в подобни случаи. Сега улицата бе почти пуста, а зад прозорците се бяха струпали хора, очакващи някой да умре. Дори ноемврийският вятър спря за миг и прахът по улицата се слегна под ярките лъчи на късното есенно слънце. От северния край на улицата се зададе Том Прайни, човекът, който бе отправил предизвикателството, макар че в този момент се наричаше Том Пекъс. Беше изчакал час след като предизвика противника си, достатъчно време, за да поразмисли дали този път не бе избързал. Не, просто глупави нерви, които го тормозяха пред всеки двубой. Чудеше се в колко ли престрелки ще трябва да участва, преди да се чувства така спокоен, както изглеждаше противникът му. Том нямаше нищо против убийството. Обичаше силата и триумфа, които го изпълваха всеки път, след като двубоят свършеше. А чувството за непобедимост бе особено сладко. А и страхът им. Господи, обичаше, когато другите се страхуваха от него. Така че какво значение имаше, че трябва да преодолее собствения си незначителен страх пред всеки двубой? Резултатът си заслужаваше. От доста време се бе надявал да му се отдаде подобна възможност, да се срещне с прочут стрелец. Собствената му слава не се разнасяше толкова бързо колкото му се искаше. Никой в тази отдалечена част на юга не бе чувал за Том Пекъс. Подяволите не го помнеха дори и в местата, където бе печелил двубой, защото бяха с неизвестни стрелци. Също като него. Но днешният му противник бе Ейнджел, а името му бе добре известно почти из цялата страна. Някои го наричаха Ангела на смъртта и то не без основание. Никой не знаеше точно колко мъже бе убил. Говореше се, че и самият Ейнджел не знае броят им. Славеше се не само като най-бързият, но и най-точният стрелец. Може би Том не бе толкова точен, но беше сигурен, че е по-бърз. И знаеше точно колко мъже бе убил, един заради измама на карти, двама мръсници, както и шерифът, който го бе проследил миналата година, въобразявайки си, че може да го обеси заради обвинението, че е стрелял по невъоръжен мъж. Том Пекъс искаше да има слава и името му да е прочуто, но нямаше желание то да се мъдри по обявите за издирвани престъпници. През кратката си кариера бе преживял няколко престрелки и при повечето от тях бе имал невероятен късмет. Противниците му бяха толкова смаяни от бързината му, че просто се отказваха от двубоя и се признаваха за победени. Днес не очакваше, че Ейнджел ще постъпи по този начин и ще свали револвера си, но се надяваше да го изненада, за да има време да се прицели точно и да стреля без ръката му да трепне. Така че когато димът се разсее, само той да остане изправен насред прашната улица. Пристигна в този град преди 2 дни. Щеше да си замине още днес, ако не бе чул, че Ейнджел е пристигнал миналата нощ. Том бе сигурен, че никой не бе забелязал пристигането му в града, но всички щяха да знаят, когато го напусне. Тази сутрин, когато спря Ейнджел на излизане от хотела, той не се оказа такъв, какъвто Том си го представяше. Мислеше си, че прочутият стрелец е по-висок и по-възрастен, а лицето му няма да ти е толкова безизразно, докато изслуша предизвикателството. Реакцията му бе на човек, който не се интересуваше от двубоя. Но Том нямаше намерение да се отказва. Той му препречи пътя и изрече на висок глас, така че всички наоколо да го чуят. Ейнджел, чух, че си бил много бърз, но аз съм тук, за да ти покажа, че съм по-бърз. Както желаете, мистър. Нямам намерение да оспорвам думите ви. Но аз възнамерявам и да ги докажа. Попладне. Не ме разочаровай. Чак след като си тръгна, Том осъзна колко студени и безизразни бяха очите на Ейнджел, очи черни като греха, очи на безмилостен убиец. Ейнджел очакваше противника си с привидно спокойствие.
беше спрял по средата на улицата и търпеливо чакаше младия търсач на слава да приближи. По външния му вид не можеше да се разбере колко е ядосен. Това, което се канеше да направи, бе безсмислено. Не беше като да убиеш някой, който си го заслужава. Не познаваше това момче, не знаеше какви грехове тежаха на душата му, колко души бе убил, откакто е тръгнал да прославя името си, и дали въобще бе убил някого. Мразеше двубоите, когато не знаеше нищо за противника си. Разбира се, дори и да знаеше, това нямаше да го спре да приеме предизвикателството, но поне нямаше да съжалява за нечие безсмислено убийство. Повечето от младите стрелци, които жадуваха имената им да се прочуят, нямаха смелост да започнат с него. Обикновено преди да го предизвикат вече имаха няколко двубоя зад гърба си, а това означаваше, че бяха отнели няколко човешки живота. За да се прочуе името им, бяха загинали невинни хора. Ейнджел не изпитваше угризение на съвестта да убива подобни мъже. В такива случаи се смяташе за справедлив палач, който изпълнява присъдата малко по-бързо от ръката на закона. Може би така щеше да спаси живота на някои свестни хора. Да носиш прочуто име бе едновременно проклятие и благословия. Беше предизвикателство за младите търсачи на слава, но едновременно с това ги плашеше и някои се отказваха от двубой с него, за да спасят живота си. Ейнджел мразеше да убива хора, чието единствено прегрешение бе, че са на грешната страна. Той бе наемен стрелец. Това бе единственото, което можеше да върши и го вършеше добре. Всеки, който платеше добре, можеше да го наеме, но хората се бяха научили да не го молят направо за убийство, тъй като знаеха, че могат да се окажат на мястото на жертвата. Ейнджел не правеше разлика между този, който натиска спусъка и онзи, който го е наел. За него и двамата бяха убийци и ако не можеше да намери начин да ги убие лично, оставяше това на представителите на закона. Не се срамуваше от начина си на живот. Разбира се, искаше му се да е по-различен, но обстоятелствата го бяха направили такъв. И въпреки, че в сърцето си бе състрадателен човек, той се придържаше към принципите на този, който го бе научил да се защитава с револвера. Съвестта си има своето място, но не и по време на стрелба. Ако смяташ да стреляш, трябва да го направиш така, че да убиеш противниците си, иначе те ще се върнат за теб. В някоя тъмна нощ, насред някоя глуха, безлюдна улица ще получиш куршум в гърба, защото веднъж вече са се опитвали да те победят в открит двубой. Разбрали са, че си прекалено бърз за тях и вече не желаят да рискуват. Така става, когато раниш някого, но не го убиеш. Понякога противникът ти може да реши, че си бърз, но ръката ти не е достатъчно точна. В тези случаи той ще пожелае да се срещнете отново в открит двубой, а това би било чиста загуба на време. Освен това винаги има вероятност късметът да ти изневери. Ще бъде дяволски жалко, ако загинеш от куршума на някого, когато вече си можел да убиеш. Преди да научи тези правила, на три пъти едва не загина от ръцете на нечестни мъже и престъпници. И трите пъти бе спасен, но не благодарение на собствените си сили, а с помощта на непознати. Дължеше живота си на трима мъже, но Ейнджел не бе от хората, които обичат да са задължени някому. Два от дълговете бяха платени, при това вторият съвсем неотдавна. Дойде в този град, надявайки се да плати и третия си дълг. Не знаеше защо го изпратиха точно тук. Канеше се да намери Леви Спикънс, за да разбере задачата си, когато този млад търсач на слава му се изпречи на пътя. Знаеше единствено, че името му е Том Пекъс. Той беше непознат в този град, също както и Ейнджел. Никой не можеше да му каже дали е закоравял убиец, или е просто един глупав младеж. По дяволите, мразеше такива неща. Нямаше намерение да участва в престрелка с този млад човек и се бе опитал да я избегне, ала от него се очакваше да приеме предизвикателството. Том Пекъс наистина имаше намерение да го убие. Ейнджел трябваше да приеме тази проста истина, за да успокои съвестта си. Пекъс бавно крачеше срещу него. 6 метра, 4. Спря на 3 метра. Ейнджел би предпочел по-голяма дистанция, но той не командваше парада. На изток се позволяваше на този, който е предизвикан да избере оръжието, като двубоят можеше дори да е силмруци. Ейнджел би предпочел последното, защото един хубав пердах можеше да налее малко здрав разум в главата на това хлапе и нямаше да се наложи да го убива. Но западът не оставяше място за избор. Когато носиш револвер до бедрото си, очаква се да го използваш.
Пекас бе свалил коженото си сако и сега стоеше изправен с отпуснати по край тялото ръце, готов за стрелба. Енджел бавно отметна жълтата си мушама. Не гледаше към ръцете на противника си, не го интересуваше дали треперят. Бе приковал поглед в очите му. Опита за последен път. Няма защо да го правим. Тези хора не те познават. Можеш просто да си тръгнеш. Забрави за това, бе единственият отговор. Момчето видимо се отпусна, явно си бе помислило, че противникът му се страхува от него и иска да се измъкне от двубоя. Аз съм готов. Никой не чува здишката на Енджел. В такъв случай се приготви да умреш, мистър. 22-годишният Том Прайни също бе решил да стреля, за да убие. Измъкна револвера си с 2 секунди преднина. Толкова му трябваше да се прицели точно. Куршумът му мина по край рамото на Енджел и се заби в праха на края на улицата. Движението на Енджел бе толкова бързо, че дори и да искаше, не можеше да го спре, а куршумът му не пропусна целта. В крайна сметка името на Том Прайни се прочу, но славата му не трая дълго. Ала понякога местните жители го споменаваха с добро, а на гроба му поставиха следната епитафия: тук почива Том Пекас. Той предизвика ангела на смъртта и загуби. Собственикът на погребалното бюро в града притежаваше доста мрачно чувство за хумор. Глава 2. Сандра Стюарт разсеяно хвърли цепеница в огъня, докато минаваше по край камината. В другия край на стаята една огромна котка вдигна глава и недоволно изсъска. Стройното момиче погледна към животното и свира мене. Извинявай, Марабел, рече Каси. Направих го по навик. И девойката, и нейната домашна любимка бяха привикнали към доста по-студения климат в Уайоминг, където Каси бе отраснала. Тук, в южната част на Тексас, където се намираше ранчото на баща й, температурата навън беше около 10 градуса, въпреки че беше началото на декември. Една цепеница бе достатъчна да затопли спалнята й, а с две щеше да стане прекалено топло. Малкото писалище, което младото момиче упорито избягваше през последния половин час, бе поставено в ъгъла на стаята. Върху него се виждаше подредена купчина листа, капачката на мастилницата бе отворена, пачето перо, подострено, а лампата запалена. Баща й бе подарил този комплект за писане, когато пристигна в ранчото в началото на есента. И Каси редовно пишеше на майка си, по едно или две писма на седмица, поне до преди 6 седмици. Но повече не можеше да отлага, тъй като късно след обед бе пристигнала телеграма от майка й, която гласеше: ако незабавно не получа известие от теб, пристигам начело на цяла армия. Разбира се, последното бе пресилено, поне Каси се надяваше да е така. Ала тя не се съмняваше, че майка й можеше да пристигне, макар че присъствието й едва ли щеше да помогне на някого. Още повече, че баща й надали щеше да остане доволен, когато се върне. Но той едва ли щеше да бъде доволен и когато установеше, че съседите му са се превърнали в негови яростни врагове и то благодарение на дъщеря му, която обичаше да се меси в хорските работи. Каси бе изпратила телеграма на майка си, че утре ще й напише писмо и ще й обясни всичко. Обаче както стояха нещата, не бе сигурна дали това ще помогне. Девойката се надяваше, че миротвореца ще пристигне преди майка й, така че когато се наложи да й разкаже какво е направила, поне ще може да я успокои, че всичко вече е уредено и че няма за какво да се тревожи. От гърдите й се изтръгна дълбока въздишка, което накара лъскавата черна котка да последва господарката си до писалището, за да разбере какво я измъчва. Марабел бе много чувствителна към настроенията на Каси. Животното нямаше да се успокои, докато Каси не я почешеше успокояващо за душите. Най-после девойката взе перото в ръка. Скъпа мамо, предполагам, че няма да се изненадаш, ако научиш, че аз отново се набърках, където не ми е работа. Не знам защо реших, че мога да сложа край на враждата, която продължава вече 25 години, и се оставих моят проклет оптимизъм отново да ме подведе. Вече сигурно си разбрала, че говоря за съседите на татко, семействата Катлин и Маккали, за които ти разказах още след първото си посещение тук. Това бе второто гостуване на Каси в ранчото на баща и в Тексас. Беше смаяна, когато за пръв път видя къщата, която баща й бе построил тук преди 10 години. Тя бе съвсем точно копие на тази, която бе оставил в Уайоминг. Дори мебелите бяха същите. Ако не бяха доста по-различният климат и пейзажът, Каси щеше да се чувства, че отново си е у дома.
Баща й отдавна искаше да му гостува, но майка й категорично бе отказала да я пусне да пътува сама преди да навърши 18 години, което стана преди 2 години. А Катрин Стюарт не би стъпила в ранчото на Чарлз Стюарт, освен при изключителни обстоятелства и то само, ако засягаха единственото й дете. Тя не се бе виждала с бившия си съпруг от 10 години, когато той напусна Уайоминг, а не му бе говорила от 20, въпреки че живееха в една и съща къща през първите 10 години от живота на Каси. Тяхната връзка, или по-точно липсата на такава, бе едно от нещата, в които Каси никога не се бе опитвала да се намесва. Въпреки че не й се искаше, трябваше да се примири с факта, че родителите й открито се ненавиждаха. Когато миналата пролет се завърна у дома, след гостуването в ранчото на баща си, Каси разказа на майка си всичко за съседските семейства Катлин и Маккали, както и за новата си приятелка Дженни Катлин, която бе 2 години по-малка от Каси. Според нея Дженни бе тъжна и унила, тъй като мечтаеше да се омъжи, а за нейно огромно съжаление единствените хубави млади мъже в околността бяха 4-мата сина на Ар-Джей Маккали, заклети врагове на семейството й. Сега на Каси наистина и се искаше Дженни да не бе споменала за тях, когато й каза, че купнее да се омъжи. Това я бе навело на мисълта, че може би Дженни не мразеше съседите си, за разлика от майка си и по-възрастните си братя. Освен това забеляза как Клейтън Маккали, най-младият син на Ар-Джей, гледаше Дженни в църквата и как всеки път младото момиче се изчервяваше, когато срещнеше погледа му. Това също навярно няма да те изненада, мамо, но аз успях да замеся и семейство Стюарт в тази връжда, поне един негов член, себе си. Татко не знае още нищо за това, но съм сигурна, че никак няма да е очарован, когато разбере. Аз рано или късно ще си замина, но той ще трябва да остане тук и да живее с тези хора. И преди да започнеш да го проклинаш, че ми е позволил да се замеся в тази каша, трябва да ти кажа, че той не беше тук, за да ме спре. Всъщност всичко започна доста преди той да замине, малко след като пристигнах, но нещата се пазяха в строга тайна и никой не подозираше нищо. Татко получи писмо от някакъв приятел в Северен Тексас, с когото от 2 години се пазари за един бик, който бил спечелил множество награди. Човекът най-после се решил да го продаде. Освен това не обвинявай татко, че ме е оставил тук сама, тъй като той мислеше, че ще отсъства не повече от 2 седмици, а аз съм вече на 20 години и съм напълно способна да се грижа за ранчото, разбира се, когато не си пъхам носа в чужди работи. Татко искаше да замина с него, но аз отказах, тъй като вече бях започнала своята. Е, никак не е лесно да го кажа. Това, което направих, бе, че се опитах отново да стана световница и за нещастие този път успях. Удаде ми се да убедя Дженни Катлин и Клейтън Маккали, че двамата са влюбени един в друг. И наистина изглеждаше точно така, мамо. И двамата бяха едновременно изненадани и доволни от моите измислици. Никак не бе трудно да ги събера заедно и само след 3 седмици да им помогна да избягат в Остин, за да сключат тайно брак. За нещастие през първата брачна нощ те установили, че не се обичат един друг и че целият им любовен роман е плод единствено на моето въображение. Очевидно отново сбърках, но това едва ли е нещо ново за теб. Както сама знаеш, правя го доста често. Разбира се, опитах се да оправя нещата. Отидох в ранчото на семейство Катлин и се опитах да им обясня, че намеренията ми са били добри, макар и погрешни. Дороти Катлин не пожела да разговаря с мен. Синът и Бък ме посъветва незабавно да напусна Тексас и никога повече да не се връщам. Бък не го бе казал толкова любезно, но майка й не биваше да знае колко ужасно бе избухването му, нито пък да научи за заплахите, които й отправиха семейство Маккали. Те направо й определиха кога да замине, ако не иска да изгорят ранчото на баща из основи. Не бе необходимо да споменава, че Ричард Маккали й прибира пощата, казвайки, че се е изгубила. Тъкмо поради това не бе получавала писмо от майка си през последните 6 седмици. Нито пък имаше нужда да тревожи майка си, като й разкаже как веднъж, когато излезе от банката в Коули, върху седалката на кабриолета й бе разлята меласа. Както и това, че 3 от работниците на баща й бяха подмамени да напуснат, включително и надзирателя. Разбира се, немислимо бе да й каже и забележката, която намери пъхната под предната врата на къщата, в която се казваше, че ако още веднъж видят котката и да обикаля околността, ще имат честта да я поканят на барбекю. Майка й не биваше да знае и за случилото се с Сам Хедли и Рафърти Слейтър.
Те бяха наемни работници в ранчото на Катлин и я бяха пресрещнали в града, където успяха здравата да я изплашат. След този инцидент Каси винаги носеше колта си, когато ходеше в града. И щеше да продължи да го прави, въпреки недоумението и хладината, с която я гледаха местните жители. За нищо на света нямаше намерение да съобщава на майка си, че баща й отсъстваше вече 7 седмици и че очакваше да се върне не по-рано след 3, тъй като новозакупеният от него би го беритнал. В резултат Чарлз Стюарт имаше няколко счупени ребра и един крак. Девойката отново въздъхна и продължи писмото. Те са много мили семейства, но когато не харесват някого, могат да бъдат като трън в задника, а боя се, че точно сега не съм им любимка. Каси се замисли дали да задраска трън в задника, но си каза, че майка й ще се развесели от израза. Девойката разбираше, че има на разположение само 3 седмици, за да оправи нещата, защото много добре знаеше какво ще бъде принуден да направи баща й, като се върне. Той ще трябва да изостави всичко, което бе изградил тук през последните 10 години, за да се премести да живее другаде. В крайна сметка той се занимаваше с ранчото, защото тази работа му доставяше удоволствие, а не защото се нуждаеше от препитание. Чарлз Стюарт принадлежеше към едно от най-богатите семейства в Кънектикът. Но независимо от това, Каси никога нямаше да си прости, ако наистина се стигнеше до там, заради нея баща й да бъде принуден да напусне Южен Тексас. Тъй като те дори не искат да чуят извиненията ми, аз направих единственото, за което се сетих. Изпратих известие с молба за помощ до един добър приятел на дядо Кимбал, един мъж, когото наричат миротвореца. Надявам се, че той ще успее да сложи край на враждебността между двете семейства. Очаквам го да пристигне всеки ден. Всъщност, очакваше го да дойде преди няколко седмици и вече бе започнала да се тревожи за закъснението, особено след като той я бе уверил, че ще дойде. Този мъж наистина бе единствената й надежда. Може би ще трябва да му изпрати още една телеграма, като слезе утре в града, за да пусне писмото до майка си. Сега вече знаеш защо не съм ти писала. Наистина никак не ми се искаше да призная, че отново се бях забъркала в нещо, което не е моя работа. Ще ти пиша веднага, щом всичко свърши и съседите на татко се успокоят и се върнат към старата си връжда, само да се мразят. Каси прехапа устни и се загледа намръщено в писмото. Беше запазила най-лошото за накрая, как да убеди майка си да не хуква да спасява своето малко бебе от катастрофата, която то само бе предизвикало. Планът и наистина бе доста лукав. Смяташе да я покани в ранчото. Знам, че преувеличаваш, когато казваш, че ще пристигнеш тук с цяла армия, но си добре дошла, ако нямаш нищо против да пътуваш посред зима. Сигурна съм, че татко ще ти се зарадва. Разбира се, докато дойдеш, всички неприятности ще са приключили, така че той може би ще се очуди защо си дошла. Не мислиш ли, че може да реши, че си дошла, за да се помирите и съберете отново? Каси реши с това да сложи край на писмото. Познаваше много добре майка си и бе сигурна, че след като прочете последното изречение, Катрин Стюарт ще накъса писмото на парчета и ще ги хвърли в най-близкия огън. Освен това съвсем ясно си представяше какъв ще бъде отговорът на майка й. Да се събера с този неверен женкар? Никога, докато съм жива. Можеш да му го заявиш съвсем недвусмислено. Откакто се помнеше, Каси бе предавала на майка си или на баща си това, което искаха да си кажат. Дали щяха да си проговорят, ако наоколо нямаше друг, който да им служи за посредник? Не. Единият или другият, зависи от това, кой има по-голямо желание да каже нещо, ще потърси някой, който да предаде думите му. Каси се отдръпна от писалището, протегна се и погледна към Марабел. Е, поне една тревога отпадна. За сега, каза тя на любимката си. Ако миротвореца се появи днес или утре и успее да разреши всички проблеми, може би ще останем до пролетта, както възнамерявахме. Възлагаше всичките си надежди на приятеля на дядо си, но имаше защо. Веднъж го бе видяла да казва само няколко думи на един мъж, който бе побеснял от ярост и само след 5 минути мъжът вече се смееше. Притежаваше невероятен талант да успокоява хората, макар че може би щеше да се нуждае от всичките си умения, за да успее да потуши огъня на омразата, който Каси сама бе раздухала. Глава 3. Не бе трудно да се намери ранчото двойност. Ако се язди все на север, след като се излезе от града, се стига направо там. Но ранчото не се оказа такова, каквото Ейнджел си представяше.
Толкова далеч на юг повечето от собствениците на ферми следваха примера на мексиканските си съседи и строяха къщите си от кирпич в испански стил, за да е хладно през горещите летни дни. Къщата, разкрила се пред погледа на Енджел, бе двоетажна дървена постройка и приличаше на къщите, които строяха на север. Шест стъпала водеха към широка тераса, която обикаляше от всички страни първия етаж на къщата. На нея се виждаха няколко удобни стола, два люлеещи се шезлонга и дори по една двуместна дървена люлка във всеки ъгъл. На втория етаж имаше балкон с двойни врати, които вероятно водеха към спалните. Балконът бе издаден напред и засенчваше терасата на първия етаж. Къщата се стори смътно позната на Енджел, сякаш я бе виждал преди, въпреки че никога не бе идвал толкова далеч на юг. Допълнителните постройки на двора се простираха зад главната къща, така че от известно разстояние не се виждаха и човек не можеше да предположи, че това е ранчо. Дори кабриолетът, спрял пред къщата, приличаше повече на елегантните екипажи, които се срещаха по улиците на града, отколкото на по-малките и груби каруци, които предпочитаха жителите от вътрешността. Енджел се бе приближил на не повече от 6 метра, когато входната врата се отвори и една черна котка с размерите на планински лъв внезапно скочи в неговата посока. Нямаше време да се чуди откъде, по дяволите, се взе този звяр, бе немислимо да е дошъл от вътрешността на къщата, тъй като трябваше едновременно да успокои подплашения си кон и да измъкне револвера си. Не успя да хване дръжката на оръжието си, когато шапката излетя от главата му, придружена от свистящ изстрел и думите. Дори не си го и помисляйте, мистър. Енджел имаше на разположение само няколко секунди, за да се опомни от изненадата. Погледна към вратата на къщата и видя младата жена с револвер в ръка, насочен към него. После отново се извърна към котката, която вече не се носеше с скокове към него, но въпреки това приближаваше. Конят му заора копита и диво разтърси глава, изцвили и се изправи на задните си крака. Докато Енджел се опитваше да се задържи на седлото, да бъде проклет, ако се срещне с това огромно животно на земята, жената заговори отново. Изрече само една дума. Когато конят му най-сетне стъпи с четирите си крака на земята, Енджел видя, че котката бе спряла и сега седеше на задните си лапи на около метър и половина, вперила неподвижно в него огромните си жълти очи. Марабел, бе казало момичето с тон изискващ незабавно подчинение. Не, не бе чул грешно. Тя каза Марабел. И Енджел направи нещо, което никога досега не бе правил, нещо, което не можеше да си позволи никой от неговата професия. Разгневи се и даде воля на яда си. Леди, ако не махнете веднага това животно от пътя ми, процеди през зъби младият мъж, не отговарям за последствията. Тя го изгледа невъзмутимо, продължавайки да държи дулото на револвера насочено към него. Не сте в положение да. Това, което се случи, стана за секунди. Енджел измъкна револвера си и с един изстрел изби оръжието от ръката й. Кучи син! Извика момичето, докато разтриваше изтръпналите си пръсти, а котката силно изръмжа и оголи острите си бели зъби. Конят на Енджел диво подскочи нагоре, разтърси грива и препусна в лудежки галоп, навярно към съседния щат, а Енджел се намери в пръхта. Огромната котка вече бе на половин метър от него, когато девойката извика отново Марабел, и животното се закова на място. Той бе побеснял от гняв и искаше да ги застреля и двете, този звяр и момичето. Никога досега не бе губил самоконтрол. Идиот би разбрал, че котката, или каквото и да бе това животно, и принадлежи. Домашен любимец. Трябва да бе опитомена, за да се подчинява така. А тази млада жена бе и позволила да изплаши както него, така и коня му. Въпреки яда си и убеждението, че животното навярно е питомно, не се решавайте да отклони поглед от него, особено след като се намираше само на половин метър и то на земята. Най-после вдигна глава. Тя бе на терасата и младият мъж се вгледа с присвити очи в нея. Бе успяла да вдигне револвера си от земята и сега го държеше с две ръце. Оръжието навярно се нуждаеше от поправка и едва ли можеше да стреля, но тази мисъл изглежда не й бе хрумнала, защото тя побърза да насочи дулото към неканения си гост. Ще ви кажа без заобикалки, мистър, че стрелям не по-зле от вас, но дори не е необходимо да използвам оръжието. Ако помръднете револвера, който държите, дори на сантиметър в моя посока, Марабел ще ви разкъса на парчета. Енджел не бе сигурен дали може да улучи целта, ако реши да опита.
Може би преди малко нарочно се бе прицелила в шапката му, а може би просто бе искала да го убие, но не го бе улучила. Но нито за миг не се усъмни във втората й заплаха. Изглежда все пак се страхуваше от него, щом искаше да се подсигури с този звяр. Е, скоро ще разбере на какво бе способен. Както бе ядосан, наистина имаше основание за това. Трябва да сте луда, за да си въобразявате, че ще прибера оръжието си, когато това нещо диша във врата ми. Настъпи неловка тишина, достатъчно дълга, за да даде време на Енджел да реши, че не е зле да се отърве от котката. Приберете този звяр, леди, и тогава може би ще поговорим. Тя гордо вирна брадичка. Няма да имам никакъв разговор, тъй като вие веднага ще си тръгнете. Освен това можете да им кажете, че не е било необходимо да наемат стрелец. Те. Тези, които са ви наели. Никой не ме е наел, леди. Леви Спикънс ме изпрати, за да. За Бога! Възкликна девойката и отпусна револвера си. Защо не казахте веднага? Марабел, ела тук, бебчето ми, добави тя. Той е безобиден. Откакто бе възмъжал за първи път го наричаха безобиден, ала Енджел не направи опит да успори твърдението й. Изчака да види дали животното ще се подчини. Огромната глава се обърна и погледна към жената, а след това дългото му лъскаво тяло бавно се запъти към къщата. Енджел изпусна дълбока въздишка на облегчение, но не прибра револвера си, докато котката не влезе вътре. Можеш да се върнеш в кухнята, Мария, обърна се жената към някой от другата страна на вратата и добави преди да я затвори. Умееш ли наистина да стреляш с пушка? Сърцето на Енджел се сви. Още едно оръжие е било насочено към него, а той дори не бе усетил. Явно започваше да става невнимателен. Не, просто всичките му сетива бяха насочени към този огромен черен звяр и онази глупава жена на терасата. Моля те, господи, дано да не е Касандра Стюарт. Тя слезе по стълбите и се запъти към него. Енджел за пръв път забеляза елегантното й облекло, дълго черно пълто, поръбено с пухкава кожа около врата, под която се подаваше синьо дантелено жабо. Пълтото стигаше до коленете й, а надолу се спускаха богатите дипли на полата й. Върху тъмно кестенявите й коси се кипреше кокетна шапка от бобър. Със сигурност бяха градски дрехи, но едва ли кобурът от вътрешната страна на пълтото, в който държеше оръжието си, бе особено подходящо допълнение. Тя пъхна револвера в кобура и му подаде ръка. Аз съм Касандра Стюарт. Скоро ли ще пристигне мистър Пикънс? Енджел не обърна внимание на ръката й, тъй като не бе сигурен какво очаква тя от него. Думите й дори бяха придружени с усмивка, сякаш никога не бе стреляла по него, не бе насъскала огромния си звяр и не бе подплашила коня му. Подмина без внимание и усмивката й. Това, че тя бе жената, с която трябваше да се оправя, го накара мислено да изругае, след което се изправи и отупа пръхта от мушамата си. Последното нещо, което искаше в този момент, бе да помага на тази жена. Но нали заради това бе тук? Дългът си е дълг, независимо от всичко останало. Преди да й отговори, той се наведе, за да си вземе шапката. Като видя дупката, през която бе минал куршумът, отново изруга, но този път на глас. Подяволите, тя можеше да го убие. Изгледа я свирепо. Когато поправите револвера си, много бих искал да видя дали умеете да го използвате. Момичето се намръщи, извади оръжието си, огледа го и възкликна. Подяволите, но вие сте го съсипали? А вие съсипахте шапката ми. Тя присви очи. Това е специално изработено оръжие, мистър. Кой сте вие всъщност? Енджел. А шапката ми струва 20 долара, мадам. Ще ви купя нова шапка. Тя млъкна и отстъпи крачка назад. Какво искате да кажете с това, Енджел? Нали не сте наистина, Енджел? Онзи, когато наричат ангела на смъртта. Той сърдито сви устни. Повечето не смееха да произнасят това име в негово присъствие. Не ме е грижа как ме наричат. Не ви упреквам, кимна момичето. Но погледът, проблеснал за миг в сребристо сивите й очи, му достави удоволствие. Дори тези, които не го познаваха, обикновено го избягваха. Около него просто витаеше нещо особено, което сякаш предупреждаваше. Пазете се! Е, нервно се засмя девойката, смутена от втренчения му поглед, имате късмет, че притежавам няколко от тези специални модели Колт, иначе щях доста да ви се ядосам. По-добре се молете да намеря по-скоро коня си, леди, или наистина ще разберете какво означава истински гняв. Само ако посмеете да ме докоснете дори с пръст.
По-скоро мислех да ви застрелям. Разбира се, нямаше такова намерение, но тя нямаше защо да го знае. Запита се, защо, по дяволите, позволява на гнева отново да го завладее, когато досега винаги бе успявал да се владее отлично. И никога не бе отправил на празни заплахи. Но в това момиче имаше нещо, което го вбесяваше, дори и сега, когато не бе насочила револвер срещу него. Забравете това, което ви казах, рязко рече младият мъж. С удоволствие, отвърна тя, но отстъпи още една крачка от него. Ейнджел едва се сдържа да не се усмихне. Странно, но нейната нервност му действаше успокояващо. Винаги ли посрещате гостите си с насочен към тях револвер? Тя примигна и сви устни. Ейнджел чак сега забеляза, че бяха сочни и чувствено извити. Девойката изправи рамене и очите й блеснаха. По дяволите, смелостта й се възвръщаше. Вие се готвехте да застреляте Марабел. Не можех да ви позволя това само защото тя се измъкна преди мен от къщата. Настъпи напрегната тишина. Значи вие не я насъскахте нарочно срещу мен. Разбира се, че не. Възмутено заяви момичето. Тонът ти издаваше, че не би могъл да й зададе по-глупав въпрос. Не бях толкова сигурен за това, леди. Здравият разум. Мисля, че е по-добре да спрете, прекъсна я той, преди обидите й да стигнат твърде далеч. Тя мигновено настръхна. Аз пък мисля, че е най-добре да ми кажете защо сте дошли, а след това да си вървите по пътя. Ех, да можеше да си позволи това. Пикънс няма да дойде, кратко рече той. Тя се втренчи за миг не разбира що в него, а после от устните й се изтръгна ужасен вик. Но той трябва да дойде. Аз разчитах на него. Защо няма да дойде? Той ми каза, че ще пристигне колкото се може по-скоро. Искреното и нещастие го накара да се почувства неудобно и да се засрами от собствените си чувства. Тази млада жена никак не му харесваше, особено след всичко, което му бе причинила, но не би могъл да изпитва неприязен към нея, когато бе толкова разстроена. Гневът му се уталожи и той изрече с по-мек глас. Той щеше да дойде. Всъщност беше отишъл в банката, за да изтегли пари за пътуването, когато се появила банда Команчи с намерение да ограби банката. Естествено Пикънс не можел да остане настрани и се опитал да ги спре, в резултат на което получил куршум в тялото. Докато слушаше малката му реч, тя пребледня и очите й се разшириха от ужас. О, Боже, той! Той не е умрял, нали? Аз съм виновна. Дядо никога няма да ми прости. Хайде сега, защо обвинявате себе си, след като дори не сте била там? Аз го помолих да дойде. Той нямаше да отиде в банката, ако... Тя млъкна, защото го видя, че клати глава в знак на отрицание. Лицето й придоби воинствено изражение и девойката решително продължи. Щом искам, ще обвинявам себе си. Свикнала съм да го правя. Ейнджел свира мене. Нямаше намерение да се опитва да разубеждава тази глупава жена, а и без това не го интересуваше. Както желаете, рече той. Цялата й воинственост мигновено се изпари и каси прехапа долната си устна. Имаше такъв вид. Сякаш всеки миг ще избухне в сълзи и стомахът на Ейнджел се сви. По дяволите, никога досега не си бе имал работа с плачещи жени и нямаше намерение сега да започва. Само една сълза и веднага ще си тръгне. Той. Изглежда нямаше сили да произнесе думата мъртъв. Не, докторът каза, че Пикънс ще живее, но за известно време няма да може да пътува и именно заради това изпрати мен. Тя вече не изглеждаше така сякаш ще се разплаче. Сега се намръщи. Не разбирам. Това бе преди близо 6 седмици. Защо той не ми изпрати съобщение, че не може да дойде? Сега почти нямам никакво време. Този път бе ред на Ейнджел да се самообвинява. Аз съм виновен. Пикънс лесно открил следите ми, но аз се забавих няколко седмици в Ню-Мексико. А и в съобщението му не се споменаваше, че работата е спешна. Разбирам, рече младото момиче, но видът ти опровергаваше казаното. Изглеждаше доста смутена. Обикновено никой не посреща с добре дошъл приносителите на лоши вести, но все пак ви благодаря, че лично сте дошли. Могли сте да не си правите труда и да ми пратите телеграма. Съжалявам за коня ви. Вземете назаем един от нашите, докато го намерите. Ще ви помоля след това да ни го върнете. Бръкна в джоба на палтото си и когато извади ръката си в нея имаше златна монета от $20. А това е да си купите нова шапка.
Тъй като Ейнджел безмълвно се взираше в ръката й, тя смутено се изкашля и рече. Вземете я. Той не каза нищо, така че Каси свира мене и стисна ръката си в юмрук. Както желаете. А сега моля да ме извините, но тъкмо тръгвах за града, когато пристигнахте. Тя се обърна и се запъти към кабриолета. Ейнджел не помръдна, сякаш краката му се бяха сраснали с земята. Момичето бе на половината път до кабриолета, когато той заговори. Предполагам, че ще трябва да ви го обясня по-ясно, мадам, провлачено рече младият мъж. Леви Спикънс ме изпрати тук, за да се погрижа за вас и да реша проблемите ви, каквито и да са те. Смятам, че не би било зле да ми кажете за какво се отнася, преди да тръгнете за града. При думите да се погрижа за вас тя рязко се обърна. Очите й изразяваха пълно недоумение, но брадичката й отново бе воинствено вирната. Моля. Чухте ме достатъчно добре. Знам, че ви чух, изсъска тя подобно на жена, която всеки миг ще избухне. Просто не мога да повярвам. Какво си мисли мистър Пикънс, че е изпратил тук точно вас? Аз се нуждая от миротворец, а не от стрелец. Вие само ще влошите още повече положението. Какво положение? Каси махна нетърпеливо с ръка. Няма смисъл да го обсъждам с вас, защото и без това не можете да ми помогнете. Ако отговорът беше оръжието, и аз имам револвер. Ейнджел не можа да се сдържи. Представи си летящи във въздуха шапки и устните му се извиха в усмивка. Обаче побърза да се обърне настрани, преди тя да забележи. Много малко хора знаеха, че той притежава чувство за хумор, а тази жена нямаше да е една от тях. Изглежда сте изпаднали в голямо затруднение, така ли? Да, но... Я почакайте. Викна тя, когато той се запъти към задната част на къщата. Не можете да останете тук. Не ме ли чухте? Да, чух ви, но изглежда вие не ме чухте, подхвърли през рамо младият мъж, без да спира крачките си. Аз съм тук, за да реша проблемите ви. Това е услуга, която дължа на Пикънс. Винаги плащам дълговете си. Девойката се спусна към него, за да го настигне, преди да е завил зад къщата. Какъвто и дълг да имате, той няма нищо общо с мен, мистър. Сега вече има. Но това е невъзможно. Ще трябва да ви го кажа още един път. Вие не можете. Силният рев, който се разнесе вътре в къщата, накара двамата да се заковат на място. Ейнджел се обърна и видя огромната котка, седнала на прозореца и вперила поглед в тях. За щастие прозорецът не бе отворен, но това не го успокои напълно. А това, че котката бе явно домашен любимец, не я правеше по-безопасна. Какво е това нещо? Накрая попита той. Черна пантера. Не знаех, че в Тексас има подобни зверове. Няма. Марабел е дошла от Африка. Ейнджел нямаше намерение да пита по какъв начин. Докато съм тук, дръжте я далеч от мен. Девойката настръхна. Ако оставахте тук нещо, което няма да стане, щях да настоявам да се сприятелите с Марабел. Освен това щяхте да бъдете длъжен да й представите коня си, поради очевидни причини, но вие няма да останете. Конюшнята е натам. Посочи към дългата сграда в съседство до хамбара. Вървете и си изберете кон и се върнете там, откъдето сте дошли. Навярно смяташе, че с това е решила проблема и в известен смисъл бе права. Каси понечи да се обърне и да тръгне, когато провлаченият му глас я спря. В такъв случай предполагам, че ще трябва да се погрижа за вашия проблем, и то така, както аз намеря за добре. Очите й се разшириха от гняв. Няма да го направите. Той не отвърна нищо. Много добре. Рязко рече тя. Можете да останете, но няма да убивате никого. Нито ще стреляте. Никакви мъртъвци. Ясно ли е? Не изчака отговора му и се отдалечи с гордовирната глава. С цялото си поведение показваше, че е отстъпила против волята си. Дразнеща жена. Ако не се нуждаеше от сътрудничеството й, за да реши проблема й, това щеше да е последният път, когато я виждаше. И все пак щеше да се справи по свой начин. Чу тропота на колелата на кабриолета й, заминаващ за града, и се сети, че все още не знае какъв е проблемът й. По дяволите, тази жена наистина го изкарваше от кожата му. Глава 4. Нищо нямаше да излезе. По пътя до града Каси имаше достатъчно време, за да премисли всички последици, включително и най-лошите. Семействата Катлин и Маккали могат да решат, че тя е решила да се бори с тях. Какво може да направи един наемен стрелец, освен да сипе заплахи?
и ако хората срещу него не им обърнат внимание, стрелбата ще започне. Точно от това се нуждаеше баща й, да се върне у дома и да попадне в разгара на война. Трябваше да бъде по-твърда с този мъж. Не биваше да обръща внимание на приказките му, а още по-ясно да му заяви, че не се нуждае от услугите му. Един професионален стрелец не можеше да реши проблема й. Наистина имаше нужда от помощ, но не и от неговата. Щеше да му го заяви веднага, щом се върне в ранчото. Но въпреки това тя не изпитваше желание да го направи. Разбра, че е наемен стрелец още преди да узнае името му. Но тя го познаваше или по-скоро бе чувала за него. Той бе от същата част на страната, в която тя бе родена и живяла, а през последните 11 години той се подвизаваше главно в Шайен. Но до днес никога не го бе виждала, дори и отдалеч. Тъй като живееше в Шайен в промеждутъка между някоя нова и стара задача, местните жители се хвалеха, че това бил родният му град. Дори и да имаше истински дом, никой не знаеше къде е. Освен това не се покриваше с представата и за прочутия Ейнджел. Не бе толкова висок, както например, мъжете от семейство Маккали, малко над 1,80 м, но ръстът му не се забелязваше, ако човек не стои редом с него. Разбира се, Каси не бе висока, така че той се извисяваше доста над нея, но не височината бе това, което правеше впечатление у Ейнджел. От разстояние човек виждаше мъж, облечен целия в черно, с изключение на жълтата му шама, която обгръщаше силното му мускулесто тяло. Веднага се набиваха в очи револвера в кобура на бедрото, сребърните шпори, които блестяха на слънцето, шапката с широка периферия, нахлупена ниско над челото, както и уверения начин, по който яздеше коня си. Но когато човек го погледнеше отблизо, първото нещо, което забелязваше, бяха очите му. Те бяха безмилостни и жестоки. Очите му бяха огледало на същността му, черни като смола, бездушни, очи на човек, който няма съвест и не се страхува от нищо. Притежаваха нещо хипнотично и хармонираха отлично с лицето му, изключително мъжествено, с квадратна брадичка, гладко избръснато, остър нос, сякаш изсечен с длето и изпъкнали скули. Всъщност, не след дълго човек осъзнаваше, че лицето му притежаваше някаква особена груба красота. Каси го разбра едва когато бе преполовила пътя до града. Но не в това бе главното, по-важното бе самата му натура. Той не бе от този тип мъже, с които Каси би искала да има нещо общо при никакви обстоятелства. Ако трябваше да бъде искрена с себе си, длъжна бе да признае, че той я плашеше. Не можеше да пренебрегне факта, че част от работата му включва убийство на хора, а той бе изключително добър в това. Единствената й надежда бе, че съседите й няма да разберат, че ангела на смъртта я е посетил в ранчото. Съществуваше вероятност лошата му слава да не бе достигнала толкова далеч на юг, но това нямаше голямо значение, тъй като само един поглед бе достатъчен, за да се разбере какво представлява. Надяваше се, че никой няма да узнае, че той е бил в ранчото двойно си, че ще си тръгне до края на деня. Последното й напомни да изпрати още една телеграма до Леви Спикънс, преди да напусне града. Ще му благодари за загрижеността и ще го излъже. Ще му каже, че вече няма никакъв проблем, така че не се нуждае от неговия ангел на състраданието. След това ще съобщи на Ейнджел какво е направила и съвсем ясно ще му заяви, че не е необходимо да й се мотае наоколо. Той ще си замине, а тя ще се озове отново там, където се намираше преди 6 седмици. С тази разлика, че сега почти не й оставаше време, за да измисли какво да прави. Каси излезе от оръжейния магазин, където остави револвера си, и се запъти към гарата, за да изпрати телеграмата. Днес бе принудена да вземе със себе си пушката, която обикновено бе пъхната под седалката на кабриолета. Знаеше как да си служи с нея, така както умееше да стреля и със своя колт, но пушката бе доста тежка и неудобна за носене. Трябваше да вземе другия револвер, преди да тръгне от ранчото, но бе толкова ядосана, че дори не сети за това. Да дойде в града без оръжие бе немислимо и доста опасно. Въпреки че досега не бе видяла нито един от семейство Катлин или Маккали, нито пък някой от верните им работници, още не бе изключено да ги срещне, тъй като рядко се случваше да дойде в града и да не се натъкне поне на един или двама от тях. Но Рафърти Слейтър и сам Хедли бяха тези, които истински я тревожеха и те бяха главната причина винаги да бъде въоръжена. Тези двамата работеха отскоро за семейство Катлин, но вече си бяха създали доста врагове в града, тъй като бяха грубияни и често налитаха да се бият. Те не бяха от мъжете,
които Дороти Катлин обикновено наемаше, бяха скитници, които не се задържаха продължително на едно място и се хващаха на работа колкото да изкарат достатъчно пари, за да се напият здравата в събота вечер. Несъмнено скоро щяха да бъдат уволнени, но междувременно все още работеха за Дороти Катлин и бяха на нейна страна, а за съжаление, Каси бе на противоположната. Девойката потръпна от ужас, когато си спомни онзи ден в магазина за месо, когато двамата я бяха приклещили, препречвайки и всеки изход за бягство, сам я буташе, а Рафърти я държеше и опипваше по места, където нямаше право да я докосва. А погледът в очите му говореше достатъчно красноречиво, че ще има и нещо много повече, ако отново му падне в ръцете. Сам просто искаше да я оплаши, докато Рафърти искрено се наслаждаваше на ситуацията. Никога до тогава не й се бе случвало подобно нещо и нямаше да позволи да й се случи още веднъж. Ако види Рафърти Слейтър в града и той се опита да я приближи, първо ще стреля и след това ще го попита какво желае. Този мъж никога нямаше да има възможност да я докосне отново с мръсните си ръце. Инцидентът толкова я бе оплашил, че тя се отказа да използва конюшнята зад магазина. Днес бе оставила кабриолета си пред дрогерията в центъра на Коули. На стената имаше пощенска кутия и тя пусна в нея писмото до майка си. Каси отиде да довърши останалите си задачи, но когато се запъти към гишето на гарата, което едновременно с това бе и телеграфно бюро, видя, че файтонът бе там, където го бе оставила, но отзад бяха привързани още два коня. Девойката се закова на място и се огледа, търсейки Ейнджел. Нито за миг не се усъмни, че единият от конете е неговия, а другият, този, който бе взел от конюшнята на ранчото. Не бе трудно да го забележи, жълтата му мушама бе прекалено ярка. Той се бе облегнал на стената на салона Втори шанс, намиращ се от другата страна на улицата. Шапката му бе нахлупена ниско на челото и не позволяваше да види кого наблюдава, но имаше чувството, че е самата тя. Това я накара да се почувства неспокойна. Не разбираше защо я бе последвал до града. Той не помръдна от мястото си, нито дойде при нея да й каже защо е тук. Ала всички на улицата го бяха забелязали. Коули бе малък град, а Ейнджел бе чужденец. Съвсем естествено бе хората да се чудят кой е той, дори и да не подозираха, че е професионален стрелец. Каси гневно стисна устни. До тук е намерението и да запази посещението му в тайна. Сега не можеше да напусне града, без да говори с него, още повече, че конят му бе привързан към кабриолета й. Дори тази сутрин местните жители да не знаеха на къде се е запътил, сега вече бяха разбрали. До края на деня всички щяха да си задават въпроса, каква работа има дъщерята на Стюарт с един професионален стрелец. Но враждебно настроените и съседи едва ли щяха дълго да си задават този въпрос. Не, те щяха да пристигнат в ранчото и да поискат обяснение и ако до тогава Ейнджел не си е заминал, адът щеше да се стовари върху главата й. Всичко бе по нейна вина. Не биваше да се оставя този мъж да я оплаши и да я подведе с приказките си. Обаче вместо това, тя му разреши да остане и по този начин му позволи да си пъха носа в работите й. А фактът, че я бе последвал до града и сега я наблюдаваше отдалеч, сякаш се бе само назначил за нейн пазач, показваше, че смята да прави това, което си е наумил, без да се съобразява с мнението й. Каси тръгна надолу по улицата, без повече да го удостоява с внимание. Ускори крачка, тъй като се страхуваше, че той ще я спре, преди да е успяла да изпрати телеграмата. И наистина я спряха. Но този, който я спря, не бе Ейнджел. Морган Маккали излезе от седларския магазин на Уилсън и се озова точно на пътя. Каси едва не връхлетя отгоре му. Когато го позна, тя се опита да се промуши незабелязано покрай него, но нямаше късмет. Морган се мислеше за покорител на женски сърца. Дали бе истина или не, но го привличаше всичко, което носеше Пола. Веднага зърна Каси и се изпречи пред нея. Тя се опита да го заобиколи, но той отново препречи пътя й. Младото момиче най-после отстъпи и го възнагради с свиреп поглед, който обаче нямаше никакъв ефект. С огорчение бе осъзнала, че никой в Тексас не я взимаше насериозно. Всички се смяха, когато я видяха да ходи въоръжена. Никой не обръщаше внимание на гнева й. Отнасяха се към нея, сякаш бе някое безобидно насекомо, което лесно можеха да прогонят, с изключение на случаите, когато черната й пантера седеше в краката й. Дори безстрашните мъже от семейство Маккали бяха на штрек в присъствието на Марабел.
но Каси никога не водеше със себе си животното в града, а намръщеният поглед, с който я изгледа Морган, имаше по-голям ефект от нейния смразяващ поглед преди малко. Беше открито заплашителен. 21 годишният Морган бе вторият син на Арджей, но също като братята си бе висок над 1,90 и доста як. Всички приличаха на баща си, с червеникави кафяви коси и тъмнозелени очи. Каси не вярваше, че някой от тях би я наранил физически, но въпреки това се страхуваше от откритата им враждебност. Те лесно избухваха, а един мъж с гореща глава бе способен на доста глупави неща, които обикновено не би и помислил да стори. Не смятах, че ще те срещна тази седмица в града, мис Стюарт, безгрижно рече Морган. Само преди 2 месеца той я наричаше Каси, както и повечето и приятели и съседски семейства. Една събота я бе поканил на танци в хамбара на Уил Бейтс, а следващата неделя на пикник край Уил Орич. Намеренията му бяха съвсем ясни, той я ухажваше. А тя бе изключително поласкана и заинтригувана от него. В крайна сметка всички братя Маккали бяха много красиви мъже, а както бе установила през последните години, беше доста трудно да намери мъж, който бе готов да се ожени за нея и Марабел. Не че Морган харесваше пантерата, но това не го спря да ухажва господарката й, поне докато не се бе намесила в живота на брат му по начин, който никога нямаше да й простят или забравят. И след като Каси се превърна в център на гнева им, той й даде да разбере, че винаги се е интересувал единствено от ранчото на баща й. Каси не бе сигурна дали думите му бяха искрени, или ги бе изрекал в пристъп на гняв, но въпреки това й причиниха болка. Тя и без това нямаше голямо самочувствие, що се отнасяше до мъжете. А Морган Маккали съвсем го бе стъпкал. Най-тъжното бе, че тя наистина го харесваше и за няколко кратки седмици в сърцето й бе избояла надежда. Ала сега. Не бе останало нищо, дори и мимолетното удоволствие да е близо до него. Изпитваше единствено съжаление и доста силно раздразнение. Небрежната му забележка я накара да застане на штрек, защото от опит знаеше, че не е толкова нехайна. Защо смяташ така? Предпазливо попита девойката. Мислех, че ще си твърде заета да си стягаш багажа. Трябваше да знае, че не би могла да се срещне с някой от семейство Катлин или Маккали, без да й се напомни за настоящето и затруднение. Именно Маккали й бяха поставили срок, в който да напусне ранчото, ако не иска да го види сринато до земята. Е, сгрешил си, с напрегнат тон отвърна тя и направи още един опит да мине покрай него. Той отново застана пред нея и това я принуди гневно да добави, ти наистина ставаш противен, Морган. Остави ме да мина. Първо ще ми кажеш кой е онзи непознат, дето тази сутрин се е насочил към ранчото на баща ти. Каси вътрешно изстена. Не бе имала време да измисли приемлива причина за посещението на Ейнджел, а и трябваше доста, защото не умееше да лъже и извърта. Освен ако предварително не се бе упражнявала доста дълго, за да звучи убедително, всеки щеше да познае, че не казва истината. Въпреки това реши да опита. Нищо особено, просто минавал от тук и си търси работа. Тогава трябваше да го насочиш към нас, заяви Морган. До края на седмицата едва ли ще имаш работа за когото и да било. Каси се смръзна при това второ напомняне, че трябва колкото се може по-скоро да си тръгне от тук. Надяваше се, че заплахите да изгорят до основи ранчото на баща й, са само плод на мимолетен гняв, а не реална опасност. Те нали се бе сприятелила с тези хора, дори един от тях я бе ухажвал. Но всичко това беше преди да се намеси в живота им. Подмина въпроса за Ейнджел, тъй като Морган сам и бе дал възможност да смени посоката на разговора. Трябва да говоря с баща ти, Морган. Кажи му, че утре ще намина. Той няма да желая да те види. Истината е, че Клейтън съвсем го вбеси и искаш ли да узнаеш защо, мис Стюарт? Тя поклати глава, сепната от резкия му тон. Наистина не искаше да знае, защото каквато и да бе причината, отново щяха да обвинят нея независимо дали бе виновна или не. Но Морган бе решил да й каже и продължи с унищожителен тон. Откакто се върна от Остин, онзи глупак, моят брат, не е на себе си. Напоследък не похваща никаква работа. А сега приказва за някакви си права, които се отнасяли и до съпругата му. Дори се осмели да заяви, че възнамерява да отиде и да прибере момичето на Катлин, тъй като все още не били официално разведени. Разбира се, татко на бърза рука го отказа от намерението му. Каси не можа да повярва на ушите си.
Да не би да искаш да кажеш, че той иска да остане женен за Джени? Лицето на Морган пламна от възмущение. По дяволите, разбира се, че не. Изръмжа той. Клейтън просто е бил веднъж с нея и то благодарение на теб, и сега му се иска да опита отново. Сега бе ред на Каси да се изчерви, тъй като приказките на Морган звучаха неприлично за нейните невинни уши. Младежът осъзнаваше, че бе пристъпил границата на благоприличието, но не го бе грижа. Той беше бесен за това, което бе направила и по този начин сама бе сложила край на надеждите му да се ожени за нея. Беше бесен и на себе си, защото нямаше смелост да се опълчи на баща си и да отстоява намеренията си. Истината беше, че той все още я желаеше. Морган не й обърна особено внимание, когато за пръв път дойде на гости на баща си. Тогава Каси бе на 18 години и не представляваше нищо особено, просто беше хубаво момиче, а Коули бе пълен с такива момичета. Срещаха се дори истински красавици. Освен това бе твърде слаба за вкуса на Морган. Тя не събуждаше никаква страст или поне такава бе първата му мисъл. Но около мис Касандра Стюарт имаше нещо дяволски странно, нещо, което я правеше все по-интересна и привлекателна всеки път, когато я видеше. Като че ли порастваше пред очите му, поне външният и вид се променяше. Въпреки че бе дребничка и слаба, у нея нямаше нищо детско. И колкото повече я гледаше човек, толкова по-хубава започваше да му се струва. По време на посещението и миналата година Морган се бе уловил, че доста често мисли за нея. През цялото лято бе раздразнен и лесно избухваше и когато тя си замина, разбра, че я желае. Миналата зима Каси не дойде и интересите му се пренасочиха другаде, нищо сериозно, но той зарови дълбоко в сърцето си чувствата си към Касандра Стюарт и реши да я забрави. Докато тя не се появи отново. Странно, но когато я видя отново, тя му се стори съвсем обикновена. Реши, че сигурно трябва да е бил от предишната година, за да й позволи да нахлуе в мислите му и дори да обсеби сексуалните му фантазии. Но този път чувствата му се преобърнаха за много по-кратко време. Още в края на първия месец от пристигането й, Морган отново я желаеше и намеренията му бяха толкова сериозни, че той помоли баща си за разрешение да я ухажва. Одобрението и благословията на Арджей бяха най-важни за синовете му. Разрешението на Чарлз Стюарт бе на второ място, а от мнението и желанието на Каси никой не се интересуваше. Мъжете от семейство Маккали бяха изключително самоуверени и смятаха, че някои неща са им гарантирани по рождение. Това, което накара Арджей да излезе извън кожата си от гняв и да го настрои против Каси, бе, че по някакъв начин тя бе успяла да убеди най-младия му син да прекъсне семейната традиция и да се ожени без неговото съгласие. А фактът, че се бе оженил за момичето на неговия враг, само бе сипал сол в раната. Но и раната на Морган бе отворена и кървеше, защото той все още желаеше Каси, но знаеше, че сега тя никога няма да бъде негова. Не обвиняваше баща си, който бе твърде непреклонен и старомоден, за да се промени. Не обвиняваше и враждата между семействата, въпреки че не знаеше причината за нея и която съществуваше откакто се помнеше. Той обвиняваше Каси, че си бе навряла носа там, където не беше нейна работа. Ако се бе оженил за нея, щеше доста бързо да я излекува от този навик да се меси в хорските работи. А сега никога нямаше да има този шанс. Но тя никога не узна какво изпитваше към нея. Защото той не се издаде нито с поглед, нито с някакво действие. А в края на седмицата тя щеше да си замине и той ще се опита да я забрави. Но когато я гледаше сега, разбра, че няма да му е толкова лесно. Каси не забеляза, че погледът на Морган жадно обхожда миниатюрните й форми. Неочакваното му съобщение, че брат му иска да си върне годеницата, я завари неподготвена. Самата идея бе толкова смайваща и в същото време толкова облегчаваща съвестта й, че тя се вкопчи с цялото си сърце за нея. Това означаваше, че инстинктите й не я бяха подвели напълно. Както и че в крайна сметка планът й да събере двете враждуващи семейства може да сработи. Разбира се, тя вече няма да е тук, за да види резултата от своите усилия. Какво смяташ да правиш с това, Каси? Тя го погледна и видя, че се взира в пушката в ръката й. Беше толкова изненаден, че дори забрави да я нарече мис Стюарт. Но тя го срещаше за пръв път, откакто бе започнала да ходи въоръжена. Аз имах някои неприятности. Всъщност, няма значение какво смятам да правя с нея, завърши тя и вирна брадичка. Каси бе ядосана на себе си,
че все още таи в сърцето си надежда да сдобри двете враждуващи семейства, но реши, че Морган едва ли ще се разстрои, ако научи, че наемните работници на Катлин са я заплашили. По-скоро щеше да ги поздрави за постъпката им, така че реши да не му казва нищо. Но бръчката между очите на Морган се задълбочи и той настойчиво я изгледа. Какви неприятности? Каси не му отговори, а се опита отново да мине покрай него. Този път той не помръдна, а вместо това я сграбчи за ръката. Отговори ми. Настоя младежът. Ако не го познаваше по-добре, щеше да реши, че в погледа му се чете загриженост за нея. Но това бе немислимо, след като членовете на семейството му се канеха в края на седмицата да опожарят ранчото двойнос. Може би просто бе ядосан, че се е оплашила повече от семейство Катлин, отколкото от семейство Маккали. В крайна сметка не бе длъжна да му отговаря. Нямаш никакво право да ме разпитваш, Морган Маккали, упорито заяви младото момиче и се изви, за да освободи ръката си. А сега ме пусни. Думите й заседнаха в гърлото, защото като се извъртя към улицата, зърна с крайчеца на окото си проблясъка на нещо жълто. Обърна глава и видя, че Енджел се бе приближил. Сега се облягаше на един от дървените стълбове пред седларския магазин. Поведението му не издаваше нищо, че е с нея. Всъщност, приличаше повече на любопитен наблюдател на интересната сцена между Морган и Каси. Но ако човек се вгледаше по-внимателно, щеше да разбере, че равнодушният му вид е само привиден. Палецът на лявата му ръка бе мушнат в една гайка на колана, мушамата му бе дръпната назад, а дясната му ръка почиваше лениво по край бедрото, точно върху неговия колт 45 калибър. Беше на около 2 метра, достатъчно близо, за да чуе разговора им, както и да се намеси. Сърцето на Каси се сви от ужас при мисълта какво можеше да се случи в следващите няколко секунди. Тя отмести поглед от него, преструвайки се, че не го познава и надявайки се, че Морган няма да го забележи. Напразно. Сега Морган се взираше право в Енджел, а лицето му приличаше на буреносен облак. Желаете ли нещо, мистър? Нападателният тон на младия Маккали накара Каси да потрепери. Бедата на мъжете от семейство Маккали бе в това, че си въобразяваха, че големият им ръст ги прави могъщи и непобедими. Ала един куршум можеше да намали ръста и на най-високия мъж и то доста бързо. Всичко това явно бе отлично известно на Енджел, тъй като нито мускул не трепна по лицето му и той не изглеждаше ни най-малко впечатлен от по-едрия и висок мъж. Цялото му поведение показваше, че въобще няма намерение да отговаря. А това беше още по-лошо. Никой мъж не обича да го пренебрегват и Маккали не бе изключение. Още повече, че до сега никой не се бе осмелил да го пренебрегва. Каси се улови за първото, което и хрумна. Кажи на баща си, че няма да си тръгна, преди да говоря с него. Думите й го накараха отново да впери поглед в нея. Вече ти казах, че той няма. Знам какво ми каза, припряно го прекъсна тя, но те моля да предадеш съобщението ми или всичко ще излезе наяве, Морган. Наистина ли ще подпалиш къщата, след като знаеш, че аз съм вътре? Не ме. Ще ме изслушаш ли? Върви по дяволите, жено. Завърши той, смутен, че не може да намери подходящите думи. Каси бе не по-малко смутена и объркана от собствената си смелост. Нямаше намерение да заявява, че не вярва в заплахите на Маккали да подпалят ранчото. Дори и да бяха напразни, нямаше достатъчно смелост, за да се убеди в това. Девойката просто искаше да отклони враждебното внимание на Морган от Енджел, което нямаше да се наложи, ако Енджел не се бе приближил. За нещастие планът и успя само временно. Енджел продължаваше да стои на мястото си и да ги наблюдава с черните си като греха очи. Присъствието му бе предизвикателство. А Морган се почувства още по-засрамен, че не е могъл да се справи с една твърдоглава жена и то пред непознат. Все още не се бе досетил, че тъкмо това е непознатият, за когото бе попитал Каси. Или си гледайте работата, мистър, или се махайте от тук. Имам личен разговор. Енджел не помръдна, но този път отговори. Тази улица е на всички и искам да чуя лично от дамата, че не й досаждате. Морган гневно изпръхтя. Не й досаждам. На мен пък не ми изглежда така, лениво отвърна Енджел. Така че искам да го чуя от нейните уста. Не ми досажда. Остро заяви Каси и изгледа предупредително Енджел. А сега докажи думите ми и ме пусни, изсъска тя към Морган. И без това ме задържа достатъчно дълго. Морган насочи отново поглед към Каси.
За негова изненада ръката му все още стискаше тази на девойката. «Извини ме», избъбри той и бързо я пусна. Каси му кимна сковано и се отдалечи. Току-що отново и бяха заявили недвусмислено, че ако не си замине в края на седмицата, ранчото на баща й ще бъде унищожено. Беше твърде разстроена, за да я е грижа, че оставя зад гърба си двамата мъже сами, единият самонадеен, а другият непредвидим. Що се отнасяше до нея, можеха да се изпозастрелят един друг. Глава 5. Една част от вниманието на Ейнджел бе насочено към жената, която забърза надолу по улицата, а другата – към мъжа, когато тя нарече Морган. Каси вървеше толкова бързо, че почти тичаше. Морган също се взираше след нея и тихо ругаеше. Ейнджел не бе сигурен на какво бе станал свидетел току-що, но чувстваше, че то никак не му харесва. Рано или късно щеше да разбере какво става. Високият тексасец се извърна към него, най-после си бе спомнил за присъствието му и отвори уста да каже нещо, но Ейнджел не му даде тази възможност. «Моля да ме извините, но тя се кани да замине заедно с моя кон». По дяволите, проклетата жена правеше тъкмо това. Ейнджел изруга през зъби и хукна към кабриолета, който вече бе потеглил. Когато я настигна, тя почти бе излязла от града, а той бе останал без дъх. Първите му думи, когато се намери на седалката до нея, бяха: «Леди, това се нарича конекрадство». Тя смаяно отвори уста, а очите й се разшириха. Обърна се и видя двата коня, завързани за кабриолета. «О, Боже, съвсем забравих. Дори не съм забелязала. Наистина нямах никакво намерение да...» Млъкна изведнъж и стисна устни. Когато се извърна към него, лицето й бе придобило съвсем друго изражение. «Само не започвайте». Ейнджел се опита да я предупреди да запази обвиненията за себе си, но тя вече бе набрала скорост. «Какво, по дяволите, се опитахте да направите преди малко? Не можете ли да се разберете с някого, без да засягате гордостта му?» «Предполагам, че не». Каси не очакваше подобен отговор, нито пък, че той ще се облегне назад и ще скръсти ръце пред гърдите си, сякаш я предизвикваше да продължи с порицанията си. Поведението му уталожи яда и тя извърна глава към пътя. «В такъв случай сигурно навсякъде оставяте трупове след себе си», презрително промърмори девойката. И това се е случвало. Нямаше какво да отвърне на това заявление. Със същия успех можеха да си говорят за времето, гласът му бе равнодушен, а лицето му оставаше напълно безизразно. Каси със сигурност не знаеше как да се разбере с мъж като него, а и повече не й се искаше да опитва. Той трябваше да си отиде, още днес, не, тази минута. Тя спря двуколката, решена да му го заяви без заобикалки. Той се бе навел напред и при рязкото дръпване на поводите се оказа на сантиметри от нея, когато Каси се обърна към него. Толкова бе близо, че тя трябваше да се отдръпне леко, за да види лицето му. Черните му като въглен очи сега не бяха толкова плашещи, а по-скоро любопитни, но си оставаха някак си странно хипнотизиращи. «Защо спряхте?» «Защо е спряла?» Нямаше никаква представа. «А, спомни си!» Каси оплашено ахна и се отдръпна в другия край на седалката, за да бъде колкото се може по-далеч от него. Не бе сигурна какво се бе случило току-що и защо всички мисли излетяха от главата й. Нито пък разбираше защо се чувстваше толкова странно и не й достигаше въздух, сякаш бе изплашена до смърт. Но тя не бе изплашена, а в този миг Ейнджел не изглеждаше никак опасен, тъкмо обратното, стори се, че в очите му проблеснаха весели пламъчета. Каси с усилие отклони поглед, опитвайки се да се съвземе и да си спомни какво се канеше да каже. Мислите й се избистриха веднага, след като се изтръгна от магията на погледа му. Трябваше да продължи да гледа напред, за да бъде сигурна, че ще му каже това, което бе решила. «Никак не ми хареса това, което се случи в града. Аз можех да се справя с Морган, но не и с двамата. Дори се опитах да отклоня вниманието му, за да попреча да го въвлечете в престрелка». «Не бих го направил», студено възрази Ейнджел. «Не си търся повод за стрелба, защото не го смятам за честно. Мога да се разбера с хората и без да вадя револвера си. Повечето от тях си затварят устата и се оттеглят. Маккали не са като повечето хора, а Морган е именно от тази проклета фамилия. Всички са луди глави и лесно избухват. В такива случаи се нахвърлят на противника си като бик на червено. Морган можеше да не забележи, че не възнамерявате да вадите револвера си и тогава щяхте да бъдете принуден да стреляте пръв, за да го спрете.
Или пък щяхте да свършите в прахта с променена физиономия. Но, слава Богу, всичко мина и замина и никой не бе убит. Точно така. Още не съм свършила, рязко го прекъсна Каси, продължавайки да гледа напред, но усещайки, че очите му са вперени в нея. Аз бях толкова разстроена от това, което можеше да се случи в града, че си тръгнах, без да довърша работата си, всъщност последната в този омразен град, и смятам, че трябва да ви кажа за какво се отнася. Ще изпратя телеграма на Леви Спикънс, за да го информирам, че проблемите ми са решени и повече не ми е необходима помощта му, нито вашата. Възнамерявам още сега да се върна в града. Както желаете, бе всичко, което той каза. Каси си отдъхна с облегчение. Очакваше, че ще й възрази и ще трябва да го лъже през зъби, за да го убеди, че вече няма неприятности и не се нуждае от помощта му. Това щеше да бъде доста трудно, особено след като той бе станал свидетел на разправията и с Морган. Може би в крайна сметка и той се радваше да се измъкне от тази каша. Още повече, че тази сутрин никак не изглеждаше доволен, че тъкмо тя и решаването на проблемите и са се оказали услугата, която трябва да направи, за да плати дълга си към Леви Спикънс. Каси се обърна към него с плаха усмивка, която мигновено се стопи, когато видя намръщеното му изражение. Дали бе разбрала погрешно отговора му? Може би в крайна сметка ще се наложи да измисли някоя и друга лъжа. Аз наистина вече нямам същия проблем, заради който преди 6 седмици помолих за помощ. Ако не бях толкова объркана от пристигането ви тази сутрин, щях да ви го кажа. Измина доста време, страстите тук се поохладиха и нещата се уталожиха. Останаха някои недоразумения, но те са толкова незначителни, че дори не си струва да ги споменавам. Той се облегна назад и лениво я изгледа. Сега вече събудихте любопитството ми, така че защо не ми разкажете накратко за тази история? Никак не и се искаше да го прави, защото случайно можеше да изтърве нещо, което да го наведе на мисълта, че все още се нуждае от помощта му. Просто тук има няколко души, които са ми ядосани. Колко са на брой? Две отделни семейства, предпазливо отвърна девойката. Колко са на брой? Упорството му я подразни. Тя присви очи и изрече нетърпеливо. Никога не съм си давала труд да ги преброя. Толкова ли са много? Дали в тона му прозвучаха развеселени нотки? Не бе сигурна, но самата тя не виждаше нищо смешно в цялата ситуация. Обаче нямаше да навреди, ако той възприеме нещата не толкова сериозно, каквито бяха в действителност. Нищо сериозно, махна презрително с ръка Каси. Причината, поради която все още бих приела с радост помощта на мистър Пикънс е следната, бих искала нещата отново да станат каквито бяха преди. Преди да предизвиквам гнева на съседите си. Надявах се, че ще мога да остана тук до пролетта, както възнамерявах. Но сега ще остана докато татко се върне, а това не е проблем. Той не каза нищо, само продължи да се взира в нея, сякаш я чакаше да продължи. Сякаш се досещаше, че има нещо повече от това, което му каза. Е, толкова по-зле. Тя вече бе казала всичко, което имаше да му казва. Беше много мило от ваша страна, че ми предложихте помощта си, но вече не се нуждая от нея. Не съм в опасност, всъщност никога не съм била, а телеграмата, която ще изпратя на мистър Пикънс, ще ви освободи от всякакви задължения спрямо мен. Така ли мислите? Разбира се. Може би той дори ще реши, че дългът ви е платен, въпреки че не се е наложило да правите нищо. В крайна сметка нали дойдохте? Имахте желание да ми помогнете и дори дяволски настоявахте, ако смея да добавя, промърмори младото момиче. Направихте това, за което той ви е помолил, така че няма какво повече. Той няма да реши така, нито пък аз, сухо я прекъсна Ейнджел. Но след като вече нямате никакъв проблем, ще имате ли нещо против да поостана още няколко дни и да задам някои въпроси? Каси настръхна. И защо ще го правите? Остро попита тя. Защото не умеете да лъжете, леди. Каси се втренчи в него и по презрителния поглед в очите му разбра, че той не бе повярвал на нито една нейна дума. Въздъхна дълбоко и тъжно рече. Знам, но повечето не го забелязват. Може би, защото имате такова сладко и открито личице, че те не могат да си представят, че ще кажете нещо друго, освен истината. Дали това бе обида или комплимент? И как така той бе разбрал,
че не е била искрена, след като само малкото хора, които добре я познаваха, знаеха, че не умее да лъже. Реши да опита за последен път. Въпреки всичко вие не можете да ми помогнете. Случилото се с Морган го доказа. Вие предизвиквате хората, а на мен ми е необходим човек, който да ги успокоява. Младият мъж бавно поклати глава. Не съм съгласен с вас, леди, особено след глупостите, които току-що ми наговорихте. Аз сам решавам дали мога да помогна или не. Но няма да мръдна от тук, докато не разбера в какво точно се състои проблемът ви. Искрено се съмнявам, че това ще ви достави удоволствие. За последното бе напълно прав. В момента може и да не изглеждаше опасен, само твърдоглав и упорит, но въпреки това я караше да се чувства нервна и неспокойна. Усещаше грубата му мъжественост, както и жестокостта, на която бе способен. Липсваше и всякакъв опит в общуването с хора като него, но трябваше да се научи и то много бързо, тъй като нямаше никакви изгледи в скоро време да се отърве от него. Добре, примирено, но е привкус на горчивина, рече накрая Каси. Искам първо да ви уверя, че каквито и неприятности да имам, аз сама съм си виновна за тях. Разбирате ли, аз обичам да се бъркам в хорските работи. Сама си го признавам. Просто не мога да се спра. Предупреждавам ви, че ако останете тук достатъчно време, ще започна да се меся и във вашия живот. Е, вече съм предупреден, кимна Ейнджел. Каси забеляза, че не бе особено впечатлен. Навярно бе убеден, че и се струваше твърде опасен, за да се осмели да си пъха носа в работите му. Може би не бе много далеч от истината. Във всеки случай, продължи девойката, това, което се опитах да направя този път, е да сложа край на враждата, която продължава вече 25 години. Тя е между две семейства Маккали и Катлин. Всъщност не е само между членовете на семействата. Тези, които работят за тях, също участват във враждата. Когато работниците им се срещнат в града, между тях непрекъснато избухват остри разпри. Ако стадата им се смесят, това може да доведе и до изстрели, докато разделят животните. Моят баща е нещо като преграда между двете семейства, поне през последните 2 години, тъй като ранчото му се намира между техните земи. Враждата не е толкова силна, както преди години, но все още съществува омраза и от двете страни. Знам всичко за враждите, мис Стюарт. Неведнъж се е случвало да бъда замесен в подобни неща. Каси знаеше за тях, поне бе чувала за една, в която е бил нает да вземе участие, но не смяташе да говори за това. Членовете на двете семейства не са глупаци и те не настояват околните да вземат нечия страна. Така че аз бях в приятелски отношения и с двете семейства, особено жени Катлин, която е почти на моите години с Морган Маккали. Онзи свъдлив млад перко, с когото разговаряхте, тези ли отношения наричате приятелски? Презрителният му тон я накара да се изчерви. Той беше приятелски настроен към мен, преди да накарам цялото му семейство да се обърне срещу мен. И как успяхте да го направите? Реших да стана сватовница. Помислих си, че враждата между двете фамилии може да се прекрати най-лесно с сватба. Това беше добра идея. Не сте ли съгласен? Ако новобрачните не са избили един друг, мисля, че не е лоша. Това ли се случи? Те са се избили? Каси се намръщи, засегната от ироничния му тон. Нямаше никакви убийства. Но Джени и Клейтън се ожениха с моя помощ, като всеки от тях си мислеше, че другият е влюбен в него. Аз ги убедих в това. Само че през първата брачна нощ са установили, че нито един от тях не е истински влюбен. Клейтън върна младоженката на семейството и двете фамилии побесняха и обвиниха мен за цялата бъркотия. И с основание, тъй като нито Джени, нито Клейтън щяха да предприемат подобна стъпка, ако аз не ги бях подтикнала. Значи в крайна сметка половината от местните хора сега ви мразят и в червата, това ли е всичко? Каси остана с отворена уста. Всичко. За мен това е повече от достатъчно. Възмутено заяви тя. Не съм свикнала да ме мразят. А и това не е всичко. Аз бях помолена от двете семейства, всъщност ми бе заповядано да напусна Тексас. Маккали дори ми определиха и срок или в противен случай ще изгорят до основи ранчото двойност. Те проявиха голямо великодушие, като се има предвид, че всичко това се случи преди 6 седмици. Дадоха ми достатъчно време, за да дочакам връщането на татко. Само че той бе ранен и това забави пристигането му.
Срокът ми е до тази събота, а надзирателят ми бе подмамен да напусне и да отиде при семейство Катлин, така че не мога да си замина, дори и да искам. Нито Дороти Катлин, нито Арджей Маккали, двамата глави на семействата, желаят да разговарят с мен, така че аз дори не мога да им се извиня и да ги помоля за прошка. Е, сега ще ми кажете ли как бихте могли да ми помогнете, мистър? Аз се нуждая от таланта на мистър Пикънс да вразумява и успокоява хората. А от това, което съм чула за вас, вие не сте от хората, които обичат да говорят. От това, което сте чула, не за пръв път намеквате, че ме познавате, въпреки че доколкото си спомням не сме се срещали. Или греша? Не бе много учтиво, че той предполагаше, че може би се бяха срещали, но той я е забравил. Алакаси не се обиди. Отлично знаеше, че не е красавица, която кара мъжете да се обръщат след нея. Не, че напълно я бяха пренебрегвали откакто навърши възрастта за женене. Разбира се, обстоятелството, че Лейдис бе много голямо ранчо, както и богатството на семейство Стюарт я правеха достатъчно примамлива партия за женитба. Но двамата мъже, които проявиха интерес към нея, я попитаха направо дали е склонна да се отърве от Марабел и след като получиха твърд отказ, се оттеглиха без видимо съжаление. Не сме се срещали, но аз съм слушала доста за вас, какъв сте и с какво се занимавате, заяви Каси. Израснала съм с разказите за вашите подвизи. Ейнджел я изгледа недоверчиво. На север името ми е известно, леди, но по тези места едва ли са чували за мен. Да, но аз съм само на гости в Тексас, обясни девойката. Моят дом е в Уайоминг. Той я изгледа втренчено за миг и тихо изруга. По дяволите! Значи вие сте една от онези ексцентрични стюарти от Шайен и собственици на ранчото Лейзис? Онези, които притежават слон, който пасе заедно с стадото им? Господи, трябваше да се досетя. Изрече последното с такова явно отвращение, че тя се изчерви. Вие нямате никаква представа за нещата. Избухна младото момиче в стремежа си да защити семейството си. Моят дядо обича да прави необичайни подаръци. Той е пътувал из цял свят и е посетил земи, за които мнозина дори не са и чували. Искал е да сподели с семейството си част от своите преживявания по един съвсем реален начин. Не виждам нищо лошо в това. Нищо лошо. Чух, че веднъж този слон съборил половината хамбар. Лицето й пламна още повече. Слонът принадлежи на майка ми. Той живее в отделно помещение, но когато понякога се случи да приближи към къщата, е малко тромав. Всъщност не е причинил някакви по-особени щети и моята майка е много привързана към него. Вашата майка. Той се спря на време, но Каси се досети какво смяташе да каже. В цял Шайен не бе тайна, че Катрин Стюарт е живяла в една и съща къща с съпруга си 10 години, без да си размени и дума с него, освен чрез посредници. Повечето от хората смятаха, че това е доста странно. А колекцията им от необикновени животни само подсилваха убеждението им. Значи така сте получили тази черна пантера? Като подарък от дядо си? Каси си помисли, че този мъж явно трудно разбира постъпките на другите хора. Навярно смяташе, че дядо е малко лут или по-скоро доста лут. Ала тя бе привикнала на подобно отношение, както и да дава обяснения. Не съвсем. Дядо е смятал да задържи Марабел за себе си. Намерил я е в деня, в който напуснал Африка. Местните жители убили майка и възнамерявали да убият и нея, но моят дядо се намесил и я довел в Америка на кораба си. Скоро след като отплавали, открил, че двамата с Марабел са несъвместими. Тя въобще не харесала пътуването на море, през цялото време била болна, а той обичал морето. Освен това всеки път, когато се приближавал до нея, започвал да киха. Когато пристигнали в ранчото, тя била полумъртва, горкото създание, само кожа и кости, тъй като на кораба почти не можело да се храни. Дядо ми вече бил решил да я изпрати в някой зоопарк на изток, но преди това ми я повери, за да я поохраня. Страхувам се, че аз много бързо се привързах към нея, тогава тя бе толкова мъничка и сладка. Отне ми доста време, за да го убедя да ми позволи да я задържа, но дядо ми е бил винаги добър, когато се отнася до мен. Никога не съм съжалявала, че остана при мен. Независимо, че Марабел бе подплашила и малкото обожатели, които Каси имаше. Струва ми се, че малко се отклонихме от темата, нали? Продължи тя с по-твърд тон. Аз ви попитах с какво професионален стрелец като вас би могъл да ми е от помощ в сегашната ситуация.
Ще благоволите ли да ми отговорите най-после? Ейнджъл и хвърли кос поглед. Не ми ли казахте, че тези маккали са луди глави? Да, но... Ако не желаете да си поговоря с тях от ваше име, което с удоволствие бих направил. Не. Тогава просто ще остана тук и ще ви защитавам, ако се наложи, докато те решат да ви оставят на спокойствие или вие си заминете. Предполагам, че в крайна сметка не трябва да се отделям от вас. Не изглеждаше особено щастлив от тази перспектива. За разлика от Каси, която бе искрено ужасена. Глава 6. Той ще бъде тук, за да я защитава. Звучеше много мило и би означавало сигурност и безопасност, ако го бе казал някой друг, но не и ангела на смъртта. Бедата бе, че Каси не му вярваше, че само ще я защитава. Той искаше да изплати дълга си към мистър Пикънс и то колкото е възможно по-бързо. За целта нямаше просто да се навърте наоколо и да остави нещата да следват естествения си ход. Ала не и се искаше и да мисли какво щеше да стане, ако Ейнджъл реши да направи нещо, за да ускори събитията. Докато се връщаха към ранчото, тя още веднъж подчерта, че в никакъв случай не желая да има убийства. Обаче не бе сигурна дали той изобщо я слушаше. А дори и да я слушаше, много се съмняваше, че обръща особено внимание на приказките й. В крайна сметка не тя го бе наела и той не се чувстваше задължен да се подчинява на заповедите й. Пътуването бе доста изнервящо. Каси предположи, че той ще язди коня си по обратния път към ранчото, но когато приключиха разговора си, той не се помръдна от седалката. Освен това не можеше да се каже, че Ейнджъл е интересен събеседник. Ако тя не заговореше първа, той си мълчеше, а понякога дори и когато Каси кажеше нещо, спътникът и не си правеше труда да й отговаря. На всичко отгоре близостта му я смущаваше и отклоняваше вниманието й от пътя. Облечените му в черни панталони дълги крака, изтегнати до нейните, непрекъснато привличаха погледа й. Ботушите му бяха от скъпа кожа и добре поддържани, а шпорите им блестяха, сякаш никога не бяха виждали прах. И те, както и триъгълната кърпа около врата му, заедно с останалата част от облеклото му, бяха черни. Всичко у него бе черно с изключение на револвера му, шпорите и онази жълта му шама, която привличаше погледа от разстояние. Цялото му облекло бе необичайно. Той се обличаше така, че да привлече вниманието върху себе си. Любопитно и беше да узнае защо, но не мислеше да му задава лични въпроси. За нещастие щеше да има достатъчно време да го стори, ако събереше смелост да го разпитва. Нали бе заявил, че ще остане и няма да се отделя от нея? Господи, надяваше се да не го мисли в буквалния смисъл. От своя страна Ейнджъл се улови, че по време на пътуването неведнъж поглеждаше към Касандра Стюарт. Изучаваше лицето и профила й, който бе много по-хубав, отколкото си бе помислил в началото. Но слето й бе малко и леко вирнато, лицето й бе снежен овал, брадичката, фино очертана, а устните й, пълни и чувствени. Това бяха красиви устни, създадени за целувки. Осъзна, че се взира в тях, когато тя се бе обърнала към него, питайки се какъв ли е вкусът им. Мисълта го смути и обърка, тъй като не се чувстваше ни най-малко привлечен от тази жена, която го дразнеше и нервираше. Не бе трудно да забележи, че и той и действаше изнервящо, но в това нямаше нищо необичайно. Ейнджъл правеше повечето жени нервни, особено дамите. Скованият и гръб, напрегнатите рамене, както и побелелите кокълчета на ръцете й, стискащи прекалено силно поводите, говореха красноречиво за това. Тя дори бе вдигнала пушката си от пода и я бе сложила на седалката между двамата. Жестът й го развесели и той едва се сдържа да не се засмее на глас. Разбира се, не го направи, нямаше никакво намерение да я кара да се отпусне и успокои. Обикновено не си губеше времето с подобни опити, а в нейния случай просто не му се искаше да го прави. Сега, след като знаеше коя е тя, я приемаше по по-различен начин, но не и благосклонно, тъй като с лъжите си бе увеличила списъка с недостатъците си. Но тя бе от Шайен, а това я правеше по-различна, чувстваше я някак си по-близка, макар и против волята си. Шайен бе градът, който Ейнджъл наричаше свой дом, защото бе прекарал достатъчно време там, след като на 15 години, или приблизително толкова, напусна планините. Той не знаеше точно на колко години е в момента, вероятно на около 26. Не знаеше нито къде е роден, нито кога. Не знаеше кои са родителите му или къде да ги открие, ако все още са живи.
Старата мечка го бе откраднал от Сейнт Луис, но той си спомняше, че бе пътувал с влак, за да стигне до там, така че Сейнт Луис не бе родното му място. Веднъж се бе върнал в града, но там никой не си спомняше за малкото момченце, изчезнало от града им преди много години. Айровенето из миналото не беше особено интересно за младеж, прекарал по-голямата част от детството си като фактически пленник на един лут мъж, живеещ в безлюдните глухи планини. Той бе прекалено заед да опознае онези неща, които му бяха забранявани цели 9 години, както и да свикне отново да живее сред хората. Не му харесваше чувството, че сякаш познава Касандра Стюарт, но фактът, че бе от онези луди Стюарт, една от онези богати и шантави Стюарт, си оставаше. Дори се бе срещал с майка й. Веднъж бе попаднал в ранчото и заедно с Джеси Съмърс, когато работеше за Роки Вели. Тогава Ейнджел се бе опитал за кратко време да стане кълбой, но разбра, че тази работа не е за него. Но съвсем ясно си спомняше деня, когато за първи път се срещна с Катрин Стюарт. Той бе чувал за нея, но тя съвсем не се оказа такава, каквато си я бе представил. Беше красива и силна жена, с открит характер, която те гледаше право в очите и те преценяваше, както един мъж би го направил. У нея нямаше нищо от крутостта или срамежливостта на жена, не приличаше на дама, поне през онзи ден, когато я срещнаха, бе облечена в кожени панталони и мъжка риза, а в ръцете си държеше пушка. Сега вече разбираше защо и мис Стюарт имаше смелостта да носи пушка. Сигурно бе семейна черта. Никога не бе срещал съпруга й, Чарлз Стюарт. Той бе напуснал Уайоминг преди Ейнджел да чуе за лудите Стюарти. Но наоколо нямаше човек, който да не знаеше тяхната история, или поне така си мислеха, и който да не го обвиняваше, че бе напуснал жена си и дъщеря си. Едни разправяха, че Катрин го хванала в леглото с друга жена, но 10 години бяха твърде дълго време да накараш един мъж да страда поради някакво си мимолетно прегрешение. Други пък казваха, че веднъж я бил набил и тя никога не му го простила. Имаше и трета версия, че тя родила много трудно единственото им дете и след това никога повече не го пуснала в леглото си. Никой не знаеше точно каква бе причината 10 години двамата съпрузи да не си продумат, но след като съпругът и заминал, Катрин поела управлението на ранчото им Лейзи си го управлявала с твърда ръка. Мъжете, които работеха за нея, подскачаха, когато им кажеше да подскачат. И Ейнджел разбра защо, след като се срещна с нея. У тази жена имаше нещо, което внушаваше страх и уважение. Но това, което бе направило онази утрин толкова незабравима за Ейнджел, бяха двата ярко-червени папагала, кацнали на терасата пред къщата, която бе напълно еднаква с тази, която видя сутринта. Папагалите бяха най-необикновеното и смешно нещо, което някога бе виждал. Те се движеха напред и назад по парапета в такъв синхрон, че човек можеше да си помисли, че бе една птица и отражението и в огледалото. На всичко отгоре бълваха поток от ругатни, а Джеси се превиваше от смях. Катрин Стюарт остана невъзмутима, докато Ейнджел се изчерви поне три пъти пред двете жени. Той никога не си бе представил, че такива птици съществуват, а още по-малко, че могат и да говорят. Но това бе само едната причина, поради която онзи ден така ясно се бе врязал в паметта му. Другата бе, че той едва не загина през следобеда, натъквайки се на крътци на добитък, които от няколко седмици отмъкнаха говеда от стадото на Рока и Вели. Получи куршум в рамото и щеше да получи още един точно между очите, ако не се бе намесил Колт, полубратът на Джеси, от смъртта го деляха само секунди и той почти видя как спусъкът се придвижва. Това бе вторият му дълг към Колт Тъндър, който той бе изплатил наскоро и именно за това се забави пътуването му до Тексас. Колт беше единственият мъж, който Ейнджел смяташе за истински приятел. Имаше доста мъже, които го наричаха приятел и които искаха да споделят славата му. Ейнджел просто понякога търпеше присъствието им край себе си. Но с Колт бе нещо съвсем различно. И двамата бяха самотници, верни и точни стрелци, и двамата ги смятаха за чудаци, макар и по различни причини. Колт казваше, че събратя по дух и Ейнджел бе съгласен с него. А Катрин Стюарт и нейната майка бяха съседи на Колт. Приятелят му вероятно ги познаваше доста добре. Това бе другата причина, поради която бе принуден да гледа по различен начин на тази жена. Тя беше приятел на негов приятел. По дяволите, предпочиташе да не го знае. Глава 7. Каси бе толкова нетърпелива да се отърве от компанията на Ейнджел, че дори не закара кабриолета зад хамбара, както правеше обикновено,
Когато се връщаше от града, а спря пред къщата. Емануел, синът на Мария, щеше да дойде и да прибере двуколката, така че тя дори не се погрижи за уморения кон. Единственото й желание бе да се махне по-скоро от неканения си гост. Обратният път до ранчото й се стори най-дългото пътуване в живота й, макар че разстоянието не бе голямо. Не само присъствието на Ейнджел я смущаваше. Тя на няколко пъти усети, че той я наблюдаваше, а което бе още по-лошо, тя нямаше ни най-малка представа защо се взираше така в нея, нито пък какво ще направи мъж като него в следващата минута. Каси бе разумно момиче и много добре разбираше, че е нелепо да го остави да я обърква и смущава по подобен начин. Та той бе тук не да й причинява зло, а да я защитава. Но чувствата й не се влияеха от здравия разум. Тя скочи от седалката в мига, в който спря кабриолета и почти тичешком се отправи към къщата. Но Ейнджел направи същото и я настигна, преди да стигне до стълбите. За втори път през този ден тя едва не се сблъска с него. Гласът му я закова на място. «За къде, по дяволите, сте се разбързали, леди?» Девойката ужасено осъзна, че поведението й го дразни, но се страхуваше, че каквото и да отговори, ще влоши нещата още повече. Отстъпи нерешително назад и го погледна. Видя, че държи пушката й. «Май я забравихте», рече и той я подаде. Последното бе казано с такъв подигравателен тон, сякаш знаеше, че тя се нуждае от оръжието, за да се защитава от него. Лицето й пламна. «Господи», държеше се като последна глупачка. «Съжалявам», смутолеви Каси, искайки да се извини за несъзнателно обидното си поведение. Той сигурно си мислеше, че го смята за някакво чудовище, ако не и по-лошо. Ала той рязко я прекъсна. «Вземете я. Може би наистина ще се нуждаете от нея, тъй като скоро ще имате посетители». Последвалото мълчание бе достатъчно дълго, за да разбере, че е била права и страните й пламнаха още повече. Осъзна, че го е направил нарочно, за да й покаже, че отлично знае какво си мисли за него. Обаче нямаше никакво време да изрази възмущението си. Проследи погледа му и видя, че неколци на конници приближаваха към ранчото. «О, не!» Изохка младото момиче. «Морган сигурно е яздил като луд, за да се прибере у дома и да предаде думите ми на баща си. Този, който язди най-отпред с Морган, е Арджей Маккали, а след тях е най-големият му син, Фрейзър. Предполагам, че би трябвало да съм доволна, че е с тях. Защо? Той е най-кроткият от семейството, което не означава, че не може да избухва като останалите, но не е чак толкова лош, колкото тях. Фрейзър е единственият Маккали, който ме изгледа кръвнишки, когато всичко започна, а след това престана да ми обръща внимание. Но той притежава доста странно чувство за хумор, което никой друг освен него не разбира. Всъщност никак няма да се изненадам, ако цялата ситуация не го забавлява. Може ли да успокои останалите? Попита Ейнджел, хвана я за ръката и я поведе нагоре по стълбите. Понякога. Какво правите? Поставям ви в по-добра позиция. Ако слязат от конете си, ще ви гледат отдолу нагоре, а ако останат на тях, ще се гледате очи в очи. Стомахът ти се бе свил на топка от страх, а той мислеше за стратегии. Предпочитам да не се срещам изобщо с тях. Каси бе сигурна, че само си го е помислила, а не го е казала на глас, докато не го чу да заявява. Влезте в къщата и ме оставете аз да се оправя с тях. Не. С пребледняло лице извика девойката. Тогава се стегнете, леди, въздъхна Ейнджел. Доколкото си спомням, искахте да поговорите с стария Маккали. Така е. Обаче тя съвсем не очакваше да стане толкова скоро, а и поради присъствието на Ейнджел нямаше време да обмисли какво ще каже на Маккали. Трябваше да премисли всяка своя дума, за да не обърка отново всичко, както нееднократно стана днес. Ала вече нямаше никакво време. Маккали приближаваха. Ейнджел застана пред нея, за да ги посрещне пръв. Поведението му я разтревожи много повече, отколкото неочакваните посетители. Тя го заобиколи и тихо го помоли. «Моля ви, не казвайте нито дума. И не стойте така, сякаш нарочно ги предизвиквате. Вече ви казах, че всички Маккали са много докачливи и лесно избухват. Не им трябва много, за да изгубят самообладание, а това със сигурност ще ги предизвика». Това бе пушката, която той все още държеше. Каси я взе от него и я подпря на стената. Когато се обърна, пред къщата се издигаше облак прах и трите коня спряха рязко пред стълбите.
Мистър Маккали, почтително изрече Каси и приближи горното стъпало, като застана пред Ейнджел. Арджей бе по-едър и по-широко плещест от синовете си. Веднъж Морган бе споменал, че е само на 45 години. Червената му коса още не бе започнала да посивява, нито бе изгубила блясъка си. Четиримата му синове се бяха родили, когато беше още твърде млад, по един на всяка година. Хората казваха, че именно честите раждания бяха погубили жена му. Арджей едва я удостои с поглед. Морган и Фрейзър също. Изглежда всички се интересуваха най-вече от Ейнджел, така че Каси побърза да заговори, докато все още имаше възможност. Знам, че присъствието ми тук ви дразни, мистър Маккали, но връщането на баща ми ще се забави, тъй като беше ранен. Не го очаквам по-рано от 3 седмици, а семейство Катлин принудиха надзирателят на ранчото да напусне, както и други 2 работника. Разполагаме с още неколци на мъже, но нито един от тях не е в състояние да поеме работата на надзирателя. Така че сам разбирате, че не мога да замина, докато баща ми не се върне. Девойката пое дълбок дъх, едновременно изненадана и облегчена, че е изразила на глас най-голямата си грижа, без да бъде прекъсната, дори и при споменаването на омразните Катлин. Но все още й оставаше да каже за другата си тревога, а по начина, по който мъжете гледаха Ейнджел, се съмняваше, че й оставаше много време, за да довърши. Вие никога не ми дадохте възможност да ви кажа колко много съжалявам. Каси беше права, Арджей я прекъсна, вперил поглед в Ейнджел. Кой е този, момиче? И не ми пробутвай глупостите, които си казала на сина ми, че само минава от тук. Защо не попитате мен? Обади се Ейнджел с заплашителен тон, поне така и се стори на Каси, и тя се паникьоса. Това е моят годеник, изтърси първото нещо, което и дойде на ум. Думите й привлякоха вниманието им, включително и на Ейнджел. Но като видя смаяното изражение на Морган, което се смени с гневно, тя веднага разбра, че е допуснала грешка, обяснявайки по този начин присъствието на Ейнджел. Сега трябваше да продължи с лъжата и да изтъкне някаква смислена причина защо бе позволила на Морган да я ухажва, след като си имаше годеник. Мислех, че е мъртъв, но той пристигна днес и опроверга слуховете, побърза да добави Каси. Арджей не й повярва. Лъжиш, момиче, убедено заяви той. Не знам къде си го намерила, но този мъж не ти е никакъв. Каси се обърка напълно, чудейки се как да подкрепи необичайното си твърдение, когато Фрейзър се намеси. Татко е прав. Ако двамата току-що сте се намерили отново, сега нямаше да се отделяте един от друг. А на мен ми се струва. Тя не го изчака да продължи. Обърна се към Ейнджел, обви ръце около врата му и притисна устни в неговите. Никой не бе толкова изненадан от действията й, колкото самият Ейнджел, но той не провали неочаквания и опит да демонстрира страст и не я отблъсна. Прегърна я през кръста и я отмести в страни, по-далеч от револвера му, защото нямаше никакво намерение да остава беззащитен, независимо какво се опитваше да направи тя. Така че Ейнджел прие целувката и разсеяно я върна, но през цялото време не сваляше поглед от 3 мъже, които наблюдаваха представлението им, разпределяйки вниманието си между тях и жената, притисната до него. Минаха още няколко секунди. Арджей почервеня, дръпна рязко поводите на коня си, обърна го и препусна напред. Морган изгледа убийствено Ейнджел и го последва. Само Фрейзър не помръдна, а остана да се взира развеселено в тях. Изведнъж той избухна в смях. Като го чу, Каси пусна ръце и се отдръпна от Ейнджел. Но ръцете му бяха сключени здраво около кръста й, задържайки я притисната до него. Тя трябваше да сложи ръка на гърдите му, за да запази равновесие, докато се обръщаше да види кой се забавлява толкова. Въпреки че вече се бе досетила. Не съм предполагал, че си способна на подобно нещо, мис Каси, рече през смях Фрейзър. Това ще накара татко да руга и да държи гръмки речи цяла седмица, което ще бъде истинско удоволствие да се наблюдава. Чувството за хумор на Фрейзър винаги я бе удивлявало, въпреки че точно сега никак не го намираше за уместно. А той смята ли да дойде тук отново в края на седмицата? Не, ухили се Фрейзър. Ти би трябвало да си достатъчно уплашена, за да избягаш вкъщи при майка си. Всъщност, татко бе доста разтревожен какво да прави, ако реченият ден за заминаването ти приближи, а ти си все още тук. Сега навярно се чувства облегчен, че му даде повод да се оттегли, заради този мъж. Как се казвате, мистър? Името ми е.
Джон Браун, побърза да каже Коки, прекъсвайки Ейнджел. Но думите й накараха Фрейзър да се засмее отново. Можеше да измислиш нещо по-добро, мис Каси. Тя се изчерви и Ейнджел направи още един опит. Името ми е. Токчето на обувката й се заби в пръстите му и го накара мигновено да млъкне. Девойката го чу как тихо изруга и се смути още повече, очаквайки нов изблик на смях от страна на Фрейзър. Предполагам, че това няма значение, каза Фрейзър, когато се успокои, но в зелените му очи заблестяха весели пламъчета. Може би ще има още една сватба, преди да си заминеш на север? Това ще достави страшно удоволствие на татко. Каси не обърна внимание на насмешката му. Сега мога ли да се надявам, че ще ме остави на спокойствие? Кой, татко ли? Може би. Не съм сигурен за Морган, след като знае, че ще си тук сама с приятеля си. Не съм го виждал толкова ядосан, откакто Клейтън се прибрал дома, за да ни съобщи какво е направил, и то с твоя помощ. Разбира се, остава ти семейство, Катлин. И като се засмя още веднъж, Фрейзър повдигна шапката си, пришпори коня си и се отдалечи, оставяйки Каси с ужасното съзнание, че отново е сама с Ейнджел. След това, което току-що му бе причинила, не знаеше дали ще може просто да изтича в къщата и да затръшне вратата под носа му. Завъртя се рязко и установи, че той се намира точно зад дясното й рамо, при това дяволски близко. Каси започна бавно да отстъпва назад, но той я последва. Не изглеждаше ядосен, но въпреки това имаше нещо заплашително в начина, по който я следваше. Сърцето й бясно заби както преди малко, когато толкова глупаво се хвърли да го целува. Съжалявам, стреперещ глас започна тя и забързано продължи. Наистина съжалявам за крака ви. Аз не исках да. Ами, направих го, но знам, че не биваше. Но ако откриеха кой сте всъщност. Страхувах се, че това ще влоши нещата. Тя тихо изохка, когато гърбът й опря в парапета, прекратявайки опита й да се измъкне по-далеч от този мъж. Все пак се опита да се плъзне настрани, за да увеличи разстоянието помежду им. Но ръцете му се сключиха около парапета, заграждайки я от двете страни. Казах ви, че в тази част на страната не ме познават. Не можете да сте сигурен. Ще се изненадате колко лесно се разпространяват слуховете за репутация като вашата. Не можехме да разчитаме, че не са чували за вас. А и това с нищо нямаше да помогне. И вие мислите, че вашата малка лъжа ще помогне? Единственото, което постигнахте е, че разбрах колко сладки са устните ви. Някой път трябва пак да опитаме, когато няма толкова много публика наоколо. Страните й се обляха с ярка червенина. Вие май сте по-луд, отколкото изглеждате. Изплашено възкликна девойката. Палецът ми все още пулсира от болка, леди. Струва ми се, че ми дължите някакво обезщетение. Каси изохка безпомощно. Моля ви, едва ли си струва да ми отмъщавате. Освен това никога нямаше да ви настъпя, или да направя онова другото, ако имах достатъчно време да помисля. Но аз така се оплаших, че въобще не бях в състояние да разсъждавам трезво. Страхувах се. Все още се страхувате и това започва да лази по нервите ми. Имахте достатъчно смелост, за да се изправите срещу трима огромни тексасци, двама от които бяха побеснели от ярост. Аз съм само един мъж. Но вие. Но нали вие сте убиец? Наистина и се прииска да не го бе изричала. Прозвуча като окончателна присъда, а тишината, която последва бе дяволски мъчителна. За двамата. Каси се почувства така, сякаш го бе ударила през лицето, въпреки че бе казала само една истина. Но в очите му имаше нещо. Нещо, което... Опасявате се, че ще ви нараня? Часът на истината бе настъпил. Той не я попита само, за да чуе отговора й. Искаше да я накара да разбере веднъж завинаги, че няма защо да се бои от него и да престане да се държи като плашлива гъска всеки път, когато я приближи. Дълбоко в себе си Каси знаеше отговора. Просто досега не се бе вслушала в собствените си инстинкти. Не, не бихте ме наранили, но сега се отдръпнете. Бутна ръцете му, мина покрай него и се запъти към вратата. В гърдите й бушуваше гняв. Само като си помислеше как нарочно я подтикна да се страхува от него, а сега я караше да се срамува от глупостта си. Думите, които напираха на устните й, не бяха никак ласкателни. Мис Стюарт. Каси рязко се обърна, готова да стовари целия си яд отгоре му, но изражението на лицето му я възпря.
Погледът му бе вперен в устните й. Ще почакам, докато си изплатите дълга. Дъхът ѝ заседна в гърлото. Аз мислех, че вече го направих. Той поклати глава, а устните му се извиха в лека усмивка, първата, която Каси видя да огрява мъжественото му лице, но се престори, че не я бе забелязала. Пък и Ейнджел не каза нищо повече. Просто се запъти с нехайна походка надолу по терасата и изчезна от погледа й. Девойката влезе в къщата и тихо затвори вратата зад себе си, вместо да я затръшне гневно, както бе възнамерявала. За сметка на това сърцето й лудо биеше в гърдите. Глава 8. Аз не предизвиквам двубоите, но и не бягам от тях. На Каси се искаше да не бъде толкова неспокойна в присъствието на Ейнджел. Предишният ден той я увери, че никога няма да я нарани, нещо, което дълбоко в себе си тя знаеше. Затова не можеше да си обясни защо продължаваше да се чувства неловко, когато е наблизо до него. Не се страхуваше за живота си. Нито пък се опасяваше за целомъдрието си. Заплахата, която я отправи вчера, преди да се разделят, не бе реална, реши тя, след като имаше време добре да помисли. В крайна сметка девойката добре познаваше качествата, които притежаваше, а привличането на красиви мъже не бе сред тях, особено такива, които не се интересуваха от живота в едно ранчо. А намекът, че смята отново да я целуне, не беше сериозен и тя бе сигурна, че не възнамеряваше да изпълни заканата си. Но тази сутрин, когато Ейнджел й предложи да я придружи по време на всекидневната проверка на стадото, Каси отново се почувства объркана и неспокойна. Отначало двамата разговаряха за незначителни неща, но разговорът внезапно стана сериозен, когато го попита колко мъже е предизвикал. Отговорът му не бе този, който тя очакваше. Ала сега, след като бе заговорила на тази тема, нямаше намерение да се отказва. Казват, че сте убили повече от 100 мъже, изтъкна девойката, колкото се може по-равнодушно. За мен се говорят много неща, които не са истина, отвърна Ейнджел. Двамата яздеха един до друг. Тя го стрелна с поглед, но лицето му не издаваше нищо. Всъщност беше по-скоро равнодушно. А броите ли ги редовно? Попита Каси. Погледите им се срещнаха за миг и тя можеше да се закълне, че в очите му проблеснаха весели искри. Не ми се иска да ви разочаровам, но броят им не е толкова голям, че да ми се налага постоянно да го проверявам. Очевидно нямаше намерение да й довери точния брой на жертвите си. Всички двубои ли бяха честни? Зависи от това какво разбирате под честно. Убил съм неколцина, които въобще не знаеха какво означава тази дума. Нямам угризение на съвестта да прострелям някой негодник, който и без това някъде го очаква въжето. В такъв случай му давам същия шанс, какъвто му дава и палачът, никакъв. И според вас това не е убийство. Аз го наричам справедливост. Нима мислите, че тези презрени копелета дават някакъв шанс на жертвите си, които изнасилват, ограбват и убиват? Сега вече не изглеждаше равнодушен. Всъщност, в думите му имаше твърде много плам и Каси си помисли, че е по-добре да смени темата. Вместо това се чу да пита. Колко означава няколко, така ли? По-точно само трима. А какви бяха причините? Единият се опита да ме наеме да застрелям партньора му в гръб. Беше решил, че ако плати на някого за това, няма да отговаря пред закона. Аз не бях на същото мнение. Партньорът му също. Щях да уведомя шерифа, ако той не бе направил грешката да ми каже, че блюстителят на властта в онова градче получава солидна сума от него. Последното не изненада Каси. Шерифът на Коули също беше под контрола на Дороти Катлин, напълно естествено, след като беше нейн племенник. Но предишният шериф пък беше братовчет на Маккали. Значи този мъж е нямало защо да се страхува от законно разследване. Да, а партньорът му, който беше почтен и добър човек, щеше да бъде убит, защото бе имал нещастието да работи с мошеник. Не можех да позволя да се случи нещо чак толкова несправедливо. Каси се запита дали тя би била способна да вземе подобно решение. Може би трябваше да благодари на Бога, че никога не й се бе налагало. А другите двама? Ейнджел внезапно спря коня си. Когато забеляза, че не язди до нея, девойката също дръпна поводите и се извърна, за да го погледне. Той се бе навел напред, подпираше се на рога на седлото и се взираше в нея. Лицето му бе засенчено и не се виждаше ясно. Изминаха няколко напрегнати секунди, преди той да попита. Наистина ли искате да знаете какво се случи с онези двамата?
По начина, по който го каза, но най-вече по тона му, Каси разбра, че отговорът ти трябва да бъде не. Ала тя бе убедена, че колкото повече знае за Ейнджел, толкова по-малко ще се страхува от него, макар че досега това не се бе оправдало. Инстинктите й обаче да се интересува от живота на другите, бяха по-силни и тя кимна утвърдително, тъй като не събра смелост отново да го помоли да сподели с нея тайните от миналото си. Той припусна напред и скоро се озова до нея. Двамата продължиха да яздят един до друг. Ейнджел заговори, но без да я поглежда. Преди 2 години попаднах на мъж, който изнасилваше едно фермерско момиче. Изглежда я бе спипал на полето, където тя е работила. В далечината се виждаше фермата, както и полетата, спускащи се към реката, по чието поречие се движех, за да стигна до града. Намерих я насрещу положния бряг, доста далеч зад дърветата, и сигурно нямаше да я забележа, ако не бях чул виковете й. Докато прекося реката и ги открия, той вече почти бе свършил с нея. Лицето й бе покрито с синини и кръв, явно я беше бил, тъй като тази злочеста девица се беше съпротивлявала. Аз не ги познавах и те можеха да бъдат мъж и жена, макар че лично не понасям мъже, които се отнасят по подобен начин към съпругите си. Така че му предложих да остави момичето на мира. Той ми отвърна, при това с доста цветисти изрази, да се пръждосам по пътя си. Едва тогава забелязах едно невръстно момче, което приличаше на момичето и явно бе нейна роднина. Момчето очевидно се бе опитало да й помогне и сега лежеше недалеч. С нож, забит в корема. Беше мъртво. Преди да заговори, Каси преглътна с усилие. И вие го застреляхте. Това не бе въпрос. Да. От 3 метра. В сърцето. Добре, толкова тихо рече тя, че той не я чу. Но момичето изглежда вече не се интересуваше от нищо. Тя не спираше да крещи, а когато избутах трупа на онова, копиле от нея, тя стана и хукна като обезумяла право към реката. Аз я последвах, за да не й позволя да се удави, но водата бе дълбока и тя потъна. Когато я измъкнах, вече бе мъртва. Искаше ми се да се върна обратно и още веднъж да застрелям онзи мръсник. Каси се опита да изтласка току-що чутата история от съзнанието си. Това бе покъртителна трагедия, която се бе случила преди години, за която той явно никак не желаеше да си спомня. Проклетото и любопитство беше причината да се събудят тези мрачни спомени. Трябваше да каже нещо, за да разведри обстановката, но не умееше да кара хората да се отпускат. За разлика от това, тя отлично успяваше да ги ядоса и да ги накара да избухнат. Все пак реши да се опита. Дано не сте запазили най-лошото за накрая. Ейнджел се засмя. Аз пък си мислех, че тази история ще ви накара да спрете с въпросите. Каси подозрително го изгледа. Истина ли беше това, което току-що ми разказахте? Да, но само съкратената версия, освен ако не искате да чуете за реакцията на близките й. Онези 2 деца бяха всичко, което имаха. Те ме обвиниха, че не съм спасил момичето. Но нали сте се опитали? Това не можа да ги утеши. Навярно е било така. Мъката бе странно чувство и всеки реагираше по различен начин. Ейнджел не би трябвало да се чувства огорчен. Навярно по време на кариерата си бе видял доста мъка и сигурно е бил причина за не едно страдание. До сега не съм разказвал на никого за това момиче и брати, рече внезапно младият мъж. Каси бе изненадана, но изповедта му бе събудила в гърдите и особено топло чувство, което бе по-силно от удоволствието, че е споделил тази история само с нея. Отново се смути и за да го прикрие, побърза да попита. Тогава бихте ли споделили и последния случай с мен? Очакваше твърдо да й откаже, но вместо това той отбеляза. Май наистина обичате да се намесвате в хорските работи. Девойката се изчерви, но явно Ейнджел не очакваше да му отговори. Всъщност, за мен няма значение. Третият случай беше съвсем наскоро, миналия месец. До мен достигнаха слухове, че един мъж, на име Драйдън, се женел за богати вдовици заради парите им, а след това ги убивал. Това му станало нещо като професия. Или по-скоро като начин за препитание. Искате да кажете, че сте убили човек само заради някакви слухове? Ейнджел не обърна внимание на смайването, изписано на лицето й, и продължи с приглушен глас. Доста хора са знаели, но не са могли да го докажат. Наистина ли вярвате, че съм способен да убия някого само заради слух? Каси се изчерви още повече. Не, не вярвам. Разбира се,
че не бих го направил, въпреки че без огризения бих застрелил онзи тип само като си помисля за всички убити жени. Застрелях Драйдън, защото той току-що бе предал една жена, английска херцогиня, в ръцете на банда главорези и отлично знаеше, че те ще я убият. Тя се оказа приятелка на мой приятел, Колд Тъндър, и той ме помоли да се присъединя към тази банда престъпници, за да й помогна, ако се наложи. Ако не го бях застрелил, Драйдън щеше да изчезне с парите и не бе сигурно, че някога щях да го открия. Спасихте ли англичанката? Доколкото знам, още е жива. Сега Колт има грижата да я пази. Забравих, че го познавате, както и Джеси и Чейс Съмърс. Знаете ли, че те са мои съседи? Знам. Последното прозвуча някак си примирено, сякаш не му се искаше да е така. Каси го изгледа очудено, но Ейнджел бе зареял поглед в някакви храсти и тя реши да не разпитва повече. Изненадана съм да чуя, че Колт се е сприятелил с бяла жена. Ако не го познавах отпреди, искам да кажа преди инцидента с Калан, сега той нямаше дори да ме поздравява. Всички, които познаваха Колт Тъндър, знаеха, че преди няколко години той бе бичуван почти до смърт, само защото се бе осмелил да ухажва бяла жена. Когато узнал, че Колт е наполовина индианец, бащата на момичето го възприел като лично оскърбление. От тогава отношението на Колт към белите жени коренно се промени, с изключение към тези, които отдавна познаваше. Към останалите се отнасяше като към чумави. Може би приятелят твърде силно казано. Тази херцогиня по някакъв начин успяла да убеди Колт да я придружи до Уайоминг, така че известно време той задълго се оказал в нейната компания. Не съм казал, че това му харесва, тъкмо обратното, изобщо не е бил във възторг. Това звучеше много по-правдоподобно и съвпадаше с представата и за Колт Тъндър. Мислите на Каси се върнаха отново към третия случай. Щом сте знаели, че ще спасите тази жена, или поне ще се опитате, защо е трябвало да убивате Драйдън? Той отново спря коня си и Каси трябваше да се обърне, за да го погледне. Леди, той не знаеше, че аз не съм член на бандата. Онези негодници му бяха обещали $5000, за да им я предаде. Доколкото знаех, той я доведе при нас, за да умре и позволете ми да ви кажа още нещо, техните планове не включваха чиста и безболезнена смърт. Освен това, както вече ви казах, ако някой е направил нещо, което си заслужава въжето, аз не изпитвам угризения на съвестта да заема мястото на палача. Така че, ако си мислите, че съжалявам за убийството на онова копеле, много се лъжете. Беше истинско удоволствие. Онази англичанка също го нарече хладнокръвно убийство, въпреки че сега щеше да е мъртва, ако не бях там. Така че не мислете, че ме интересува как ще го наречете вие. Каси не знаеше какво да му отговори. Той беше ядосан, че се бе осмелила да го съди и може би имаше право. Ако тя беше на негово място, сигурно щеше да мисли същото, въпреки че не бе сигурна, дали ще има смелостта да се разправи с онзи негодник Драйдън. Девойката се обърна напред и го изчака да се изравни с нея. Кафявите и сивите цветове на полето в низината се смениха с зеленината на хълмистата равнина край реката, където стадото пасеше. Пасището, на което двамата единствени останали работници на баща и бяха извели животните, бе само след едно възвишение, но на Каси и се струваше, че е на километри разстояние. Чувстваше се още по-изнервена и неспокойна. Вие сте прав, с извинителен тон заяви тя. Онзи мъж е бил виновен, сякаш е убил със собствените си ръце, тъй като намерението му е било равносилно на убийство. Не винаги. Докато го казваше, не отделяше поглед от нея. Лицето му бе гневно смръщено, така че Каси не се усъмни, че му минаваха някои не особено ласкави мисли относно нея. Странно, но вместо да се оплаши, идеята й се стори забавна и тя му се усмихна. Не се боя, стига само да си го мислите. Какво? Да ми извиете врата. Ейнджел бутна шапката си назад, така че слънцето огря лицето му и лениво изрече. Това ли смятате, че си мислех? Очите й се разшириха от престорена изненада. Анима е нещо още по-лошо. Младият мъж се засмя от сърце. Предполагам, че извиването на врата е достатъчно. Но моят врат е слаб и много бързо ще се прекърши. Едва ли ще ви достави особено удоволствие? Е, тогава ще трябва да измисля нещо друго. Човек не може да получи истинско отмъщение, без да. Не довърши.
Прозвучаха два изстрела един след друг и Ейнджел мигновено застана на щрек, въпреки че изстрелите се чуха от значително разстояние. Ниският тътен, който последва след няколко минути, не се нуждаеше от обяснение. И двамата бяха чували този шум и преди. Каси вътрешно простена. Да се махаме от тук. Заповяда Ейнджел, когато първите подплашени животни се появиха в далечината, те се насочваха право към тях. Ала тя нямаше намерение да последва съвета му. Това е стадото на баща ми, извика Каси, преди да пришпори коня си в галоп, за да прегради пътя на подивелите говеда. Ейнджел не можа да повярва на очите си. Леди, насочихте се в погрешна посока? Изкрещя след нея той, но тя не спря. Той се замисли за секунда. Дяволите да я вземат тази жена. Наоколо се простираха широки полета и двамата можеха спокойно да избегнат връхлитащите животни. Изруга цветисто, заби шпори в хълбоците на коня и препусна след нея. Глава 9. Каси не се страхуваше да язди срещу стадото, поне не много. Тя знаеше какво прави. Беше го виждала и преди. Животните бяха подплашени от изстрелите. Нови изстрели щяха да ги накарат да се обърнат обратно. Трябваше само да изчака, докато се приближат, за да бъде напълно сигурна, че ще успее. Затова стреля два пъти във въздуха, когато бе достатъчно близо до препускащите говеда. Ала ефектът не бе такъв, какъвто очакваше. Животните се обърнаха, но започнаха да обикалят в кръг. После стадото се раздели на две и Каси се оказа в средата между двете половини, които бързо приближаваха към нея. Ейнджел не можеше да стигне до нея, пътят му бе препречен от подивелите говеда. Той стреля във въздуха, но единственото, което постигна, бе отделянето на няколко бичета настрани. Животните бяха твърде много и се движеха прекалено бързо към него, за да успее да се вмъкне между тях. Каси бе като вкапан в средата на стадото и доколкото той можа да види, бе загубила контрола върху коня си. Освен това нямаше никакво място и животното не можеше да се обърне само, за да може поне да препуска заедно с стадото. Конят се заплете, вдигна се на задните си крака и жената върху гърба му се свлече надолу. Внезапен страх обзе Ейнджел, много по-силен от онзи, който бе изпитал, когато за пръв път едва не загина. Сега вече бе свикнал да приема смъртта. Тя беше част от работата му. Ала това бе различно. Той продължи да препуска зад стадото, успя да се вреже между животните и изпразни пушката си, без да го е грижа какво ще улучи. Крещеше с всички сили, но продължаваше да препуска между ревящите и блъскащи се едно в друго животни. Сега поне се движеше с тях и приближаваше към нея, въпреки че още не можеше да я види. Разнесе се още един изстрел, но Ейнджел не бе сигурен дали е от пушката на Каси, или е стрелял някой от кълбоите, които най-после се показаха. Мъжете препускаха отстрани, опитвайки се да спрат стадото. След малко конят на Каси се появи отново най-отпред, ала Ейнджел все още не я виждаше. Докато стигне до коня, имаше чувството, че сърцето му се е качило в гърлото. Каси се бе свлякла на една страна, вкопчена в рога на седлото. Използваше коня като щит. Ейнджел се протегна, за да я издърпа през седлото, докато се озова в безопасност върху неговия кон. Младият мъж пое поводите на коня и, за да могат да препускат заедно с стадото, докато стигнат до края му. За късмет по-голямата част от стадото вече бе останало зад тях и не след дълго стигнаха до открито поле. Но Ейнджел не спря да язди, докато не приближиха едно самотно дърво в началото на възвишението. Скочи от коня и внимателно свали Каси. Отнесе я на ръце под дървото и я облегна на ствола. Тя бе смъртно бледа и като него цялата потънала в прах. Къде си ударена? Остро попита той. Добре съм, отвърна Каси, след като премина кашлицата й. Кракът ми беше притиснат, но не смятам, че има нещо счупено. Бих искала да пия малко вода. Имам чувството, че съм погълнала целия прахоляк на Тексас. Ейнджел не очакваше да чуе точно това. Той се отпусна до нея и известно време остана неподвижен. Изминаха няколко минути, преди да осъзнае, че тя не е ранена. В гърдите му се надигна гняв, равен на облегчението, което изпита. Обаче не избухна. Искаше му се да я удуши, заради страха, който му причини, но добре съзнаваше, че тя вече преживя достатъчно. Сега не се нуждаеше от упреци и съвети. Дяволите да те вземат, жено! Нямаш ли поне капка здрав разум? Изправи се и без да дочака отговор, се запъти към коня си, за да донесе манерката с водата. Върна се и я тръсна в скута й.
Тя не я взе веднага. Беше твърде стресната от гневното му избухване. Е, предполагам, че нямам, кротко отвърна Каси. Дяволски си права. Животните бяха подплашени, леди. И нямаше защо нарочно да заставаш на пътя им. Смятах, че ще мога да обърна стадото. То се бе насочило право към пасището на Маккали, а напоследък всички бичета, които попадаха в техните земи, повече не се връщаха. Вече липсват около 30 глави. Затова се опитах да удържа стадото. Сигурно за това е толкова лесно да се подплашат, с отвращение изрече той. И на кого предполагаш, че трябва да благодарим за това? Той вече не крещеше и тя видимо се отпусна. Изплакна устата си и отпи голяма глътка от манерката му, преди да отговори. Някои от животните имаха клеймото на Катлин. И изстрелите дойдоха от тяхната посока. Би могло да е някой от семейство Маккали, но да е стрелял от земите на Катлин, за да си помислиш, че са те. Да, но Маккали ми заявиха в лицето, че искат до края на седмицата да се махна, а не минава и седмица някой от семейство Катлин да не направи нещо, с което да ме накара да побързам да си тръгна. Освен това нито една от страните не се опитва да ме накара да се усъмня в другата. Ейнджел се замисли над думите й, докато гледаше как с треперещи пръсти тя се опитваше да развърже кърпата около врата си. Най-после клекна до нея и помогна да се справи. Когато ръката му приближи, тя се отдръпна, но после остана да го гледа, докато отвързваше възела и издърпа кърпата. Трябваше да сложиш кърпата пред устата си, сърдито рече Ейнджел, напръска червения плат с вода и върна кърпата. Знам, но нямаше време да мисля за такива неща. Противно на това, което си мислиш, нямам голям опит. Наистина, израснала съм в ранчо, но никога не съм се занимавала с стадото така, както майка ми. Той не каза нищо, а Каси изчисти прахта от лицето си с мократа кърпа. Когато свърши, Ейнджел я взе и доизбърса някои места, които бе пропуснала. Девойката смаяно го изгледа. Защо си толкова мил? Черните му очи срещнаха нейните. Няма да мислиш така, когато те напердаша здравата. Смаяната Каси остана с отворена уста. Той протегна ръка и затвори устата й. След това отново напръска с вода червената кърпа и изтри лицето си. Нямаше много прах, тъй като бе проявил съобразителност и бе издърпал своята кърпа пред лицето си, преди да препусне в облака от прах, вдигнат от подивелите животни. Каси опипа крака си. Искаш ли да го погледна? Предложи младият мъж. Тя го изгледа остро, но той изглеждаше напълно искрен. И все пак, да му позволи ръцете му докоснат голия и крак, мисълта я накара да потръпне. Не, благодаря. Пръстите ми се движат, само са малко натъртени. Ейнджел намръщено огледа краката й. Дори и това не биваше да се случва, така че ще отида да ги навестя, ако ми посочиш правилната посока. Навярно имаше предвид семейство Катлин. О, не, енергично поклати глава девойката. В никакъв случай. Той се изправи и гневно изръмжа. Леди, преди малко едва се спасихме от копитата на разбеснелите се животни. Някой можеше сериозно да пострада, включително и аз. А ти още повече. Те не са имали подобно намерение. Подяволите намерението им. Избухна Ейнджел. Отдавна е трябвало да сложиш край на тази работа. Доколкото разбирам, не си нарушила никакъв закон. Те нямат никакво право да те гонят от тук. Каси въздъхна. Внезапно и хрумна, че той се гневеше не толкова на нея, колкото на поведението й. С това можеше да се справи. Когато съм си у дома и някой от съседите ми се ядосат, майка ми се оправя с тях, тъжно си призна младото момиче. Предполагам, че ме защитава толкова яростно, защото съм единственото й дете. Но тъй като тя винаги досега е решавала проблемите ми, аз не съм се научила да се справям сама. Предполагам, че се провалих при първия си опит. Забелязах го. Забележката му я накара да се наежи. Не дай да си мислиш, че аз не мога да заплашвам другите. Не носи револвер, за да стрелям с него само по змии. Знам как да го използвам и може би не по-зле от теб. Не обърна внимание на презрителното му изсумтяване. Само че това не е моят начин на действие. Може би, но това е моят начин. Обикновено точно за него ме наемат, така че ме остави да си свърша работата, в която съм най-добър. Ти си добър в убиването на хора, но аз не искам никой да бъде убит заради мен. Не го ли казах достатъчно ясно? Когато се отнася само до теб, аз те слушам.
но когато съм замесен аз, няма да стоя с скръстени ръце. Ясен ли съм, леди? Почакай малко. Гневно извика Каси, докато се опитваше да се изправи. Тук никой не ти е направил нищо лошо. Да не си посмял да го приемаш като нещо лично? То стана лично, след като разбрах коя си. Ти си съседка на Колт, а той е единственият ми приятел. Това е достатъчно лично. Нямаше какво да му отговори, тъй като досега не й бе хрумвало, че той приемаше нещата по този начин. Освен това той изглежда не възнамеряваше да чака отговори, тъй като се запъти към коня си. Все пак реши да опита. И какво смяташ да направиш? Ейнджел възседна коня си и хвана поводите. Първо ще се видя с шерифа. Ако законът може да се справи с цялата тази бъркотия, аз няма да се намесвам. Думите му би трябвало да я успокоят, но вместо това я разтревожиха още повече. Няма смисъл да си губиш времето. Шерифът е роднина на семейство Катлин. Той би приел оплакване срещу Маккали, но не и срещу роднините си. В такъв случай ще се наложи да си поговоря с семейство Катлин. Каси си спомни историята с шерифа, който бил купен от онзи негодник и как Ейнджел влязъл в ролята на защитник на закона. Не може ли този път да действаш по-различно? И какво предлагаш? Оръжията не са отговор на всичко. Може ли, докато си тук, да не убиваш никого? Ще го приема за лична услуга? Той не отговори веднага. Черните му очи бяха втренчени в нея и тя отново се почувства неспокойна. Ти вече си ми задължена, леди. Съмнявам се, че би искала дългът ти да се увеличи, но ще имам предвид предложението ти. Страните й пламнаха, но той не видя, защото препусна напред. Каси се надяваше, че няма да открие ранчото на семейство Катлин. Надяваше се също, че Бък Катлин няма да е там, дори и да го намери, защото макар че не бе толкова избухлив, както мъжете от семейство Маккали, беше два пъти по-високомерен и безочлив. И как се осмеляваше Ейнджел да се отнася толкова несериозно към молбата и да споменава за онзи дълг, който и двамата знаеха, че не бе сериозен? Това бе само шега, но защо ли сърцето й започваше да бие по-силно само като си помислеше за нея? Глава 10. Ранчото на Катлин бе хасиенда в испански стил, голямо и впечатляващо. Високите стени от кирпич, които заобикаляха къщата и външните сгради, го правеха да прилича на истинска крепост с железните си врати пред извития вход. Вратите не бяха затворени, така че Ейнджел премина, без да спира коня си. Зад стените цареше оживена дейност. Трима мъже зад оградата за добитък обяздваха кон. Една слугиня излезе от хамбара с престилка, пълна си с сушени ябълки. Малки мексиканчета си играеха на войни, отблъскващи нападение на индианци, и вдигаха голяма пушилка край малко гробище с няколко кръста. Чуваше се шум от цепене на дърва. Някаква жена подхвана фалшива мелодия, засмя се и запя отново. Докато Ейнджел прекосяваше вътрешния двор, неколци на глави се обърнаха след него. Хората спряха заниманията си, глъчката край гробището стихна и фалшивата песен зазвуча по-силно. Млад мъж излезе на терасата с чаша кафе в ръката. Русата му коса стигаше до раменете, имаше кафяви очи, беше среден на ръст, около 20 годишен. Беше облечен в груби кожени панталони, а отстрани на бедрото му висеше револвер. Цялата му поза издаваше малко пресилено високомерие и Ейнджел разбра, че ще се срещне с първия представител на фамилията Катлин. «Мога ли да ви помогна, мистър?» С нехаен тон попита младежът. Ейнджел не слезе от коня си, а ръцете му бяха отпуснати върху рога на седлото. «Дошъл съм, за да се видя с собственика. Това е майка ми. Аз съм Бък Катлин и аз се занимавам с наемането на работници. Не си търси работа. Имам съобщение за майка ви, така че ще ви бъда много благодарен, ако я извикате». Бък Катлин не се помръдна, а само отпи от чашата си. «Майка ми е заета. Можете да предадете съобщението на мен. Аз ще се погрижа да го получи. Нямам нищо против да го чуете, но не и преди да го кажа на нея». Бък присви очи и се намръщи. Не беше свикнал да му се противопоставят. Още откакто навърши 13 години, заповядваше на мъже много по-възрастни от него. Един ден ранчото щеше да бъде негово. Той бе готов да го управлява и никой нямаше право да му казва не, с изключение на майка му. «Кой, по дяволите, сте вие, мистър?» «Казвам се Ейнджел». «И от кого е съобщението?» «От мен», отвърна Ейнджел и добави. «Всъщност, той по-скоро предупреждение.
А сега ще доведете ли майка си, или аз сам трябва да я намеря? Единственото, което ще направите, е да си тръгнете незабавно. Надменно заяви Бък. Докато говореше, протегна ръка към револвера си. Оръжието на Ейнджел се озова в дланта му, вдигнато и насочено към корема на младежа, преди той да успее да стигне до револвера си. Не ви съветвам да го правите, лениво изрече Ейнджел. Освен това миска си не иска да убивам никого, така че по-добре се откажете. По този начин ще останете жив, а аз няма да разстроя дамата. И двамата ще спечелим. Пръстите на Бък се свиха в юмрук, после бавно отпусна ръката си. Кой казахте, че сте? Задавено попита той. Ейнджел. Ейнджел кой? Само Ейнджел. Трябва ли да ви познавам? Не виждам причина за това. Но вие познавате момичето на Стюарт. Така казахте. Тя ли ви е наела да дойдете тук? Не. Истината е, че ме помоли да не идвам. Страхува се да не застрелям някого. Но това няма да е необходимо, нали? Бък Катлин пребледня, докато се взираше в насоченото срещу него дуло и застрашителното лице на Ейнджел. Всичко, което можа да направи, бе да поклати енергично глава. Добре, кимна Ейнджел. Позволих ви да ми зададете много повече въпроси, отколкото обикновено съм склонен да допусна, така че защо не ми се отплатите, като повикате майка си? Неговата майка е вече тук, мистър, разнесе се внезапно женски глас за Ейнджел. Освен това пушката ми е насочена към главата ви, така че свалете револвера, ако искате да си тръгнете жив. Мускулите на Ейнджел се стегнаха едва забележимо, но изражението на лицето му не се промени. Не откъсваше поглед от Бък. Страхувам се, че не мога да ви се подчиня, мадам, учтиво изрече той, без да се обръща. И няма да прибера револвера си, докато не си тръгна. Вие смятате, че няма да ви застрелям? Невярващо възкликна Дороти. Не ме интересува какво ще направите или не, мадам, защото момчето ви също ще умре. Ако това искате, стреляйте. Последва дълга тишина, а Бък се обля в студена пот. Нервите му не издържаха и той пръв се пречупи, тъй като майка му продължаваше да държи дулото на пушката си, насочено към нежелания гост. Мамо, ако нямаш нищо против, предпочитам да не умирам днес. Кучи син. Изруга Дороти, заобиколи Ейнджел и застана пред него. Сега дулото на пушката бе насочено към земята. Кой сте вие? Някакъв лут ли? Просто мъж, който живее с смъртта толкова отдавна, че вече е престанал да й обръща внимание. Повдигна леко шапката си, но вниманието му оставаше насочено към Бък, както и револверът му. Дороти беше висока жена, може би само 2-3 сантиметра по-ниска от сина си. Имаше същите руси коси и кафяви очи. Ейнджел предположи, че още не е навършила 40 години. Всъщност, Дороти Катлин все още бе красива жена и навярно на младини е била ослепителна красавица. Изглеждаше мила и добра жена в дългата си пола и блузата, украсена с дантела. Пушката в ръката не й отиваше. Изглеждаше немислимо, че ще стреля с нея. Но Ейнджел бе оцелял толкова време именно защото не се доверяваше на хора с невинни лица и плахи погледи. Много отдавна бе научил, че всеки човек може да убие, ако го предизвикат достатъчно силно. Чух, че споменахте момичето на Стюарт, раздразнено каза Дороти. Ако сте дошли тук, за да се извините от нейно име, напразно си губите времето. Не съм дошъл за това. Не се извинявам дори за себе си, а още по-малко заради някой друг. Добре, защото това, което тя направи, е непростимо. През последните дни само да погледнете сестра ми и тя започва да реве, внезапно се обади Бък. Не прави нищо друго, освен да рони сълзи по цял ден и за всичко е виновна Каси Стюарт. Ейнджел се замисли над думите му. Излизаше, че момичето плачеше, защото си бе у дома, а не с съпруга си, но реши да запази заключението за себе си. И аз така чух. В такъв случай си гледайте работата и се махайте от земята ми. Избухна Дороти. Тази сутрин стадото на Стюарт бе подплашено към земите на Маккали. Изстрелите дойдоха от вашата посока. Лицето на Дороти почервеня от възмущение. Да не би да ме обвинявате, че съм подплашила стадото? Аз съм кълбой, мистър сърдито се намеси Бък. Никога не бих подплашил стадото на съседа си, независимо от всичко останало. А последното нещо, което бихме направили, е да увеличим стадата на Маккали, добави Дороти, дори и за да се отървем от тази нахална севернячка. Да, но аз предполагам,
че сред вашите работници има хора, които не споделят възгледите ви, рече Ейнджел. А едно стадо подивели животни е сериозна опасност. Могат да загинат хора. Така че, ако открия кой го е сторил, вероятно ще го убия. Разбрахме ви, казахте каквото трябваше, през стиснати зъби процеди Дороти. Не съвсем. В гласа на Ейнджел прозвучаха ледени нотки. Каси Стюарт се оказа в центъра на подплашеното стадо. Ако това не е било ваше намерение, ще нарека станалото случайност. Но ако се повтори, ще се върна и ще държа него за отговорен. Кимна към Бък, за да не остане съмнение кого имаше предвид. Едва ли ще искате да го извикам на двубой, мадам. Аз не стрелям, задърнявам, така че вашият син едва ли ще оцелее. Бък с усилие преглътна. Вече бе видял как действа Ейнджел. Дороти също, но в момента не мислеше за това. Тя пострадала ли е? Ейнджел долови искра на загриженост в погледа й. Със сигурност щеше да пострада, след като тази глупава жена препусна направо срещу стадото, за да го спре. Струва ми се, че не я харесвате особено много, осмели се да отбележи Бък. Още не съм решил какво ми е мнението за нея, призна си Ейнджел. Но независимо от това дали я харесвам или не, аз ще я защитавам. Ще го правя, докато не си замине от тук, а тя няма да си тръгне, преди баща й да се върне. Така че ви съветвам да я оставите на спокойствие, освен ако не искате да се разправяте с мен. Аз не желая злото, мистър, искам само тя да си замине час по-скоро, заяви Дороти с воинствени нотки в гласа. Колкото по-рано се махне от тук, толкова по-бързо моето момиче ще забрави случилото се. След като съпругът ти живее само на няколко километри от тук. Ще бъде бивш съпруг, само съдията да се върне от Сантафе. Ейнджел поклати глава. Документът за развода нямаше да накара Дженни Катлин Маккали да забрави, че е била омъжена и изоставена. Това си е ваша работа, каза накрая той, а Каси Стюарт е моя. Наистина сте доста смел, след като дойдохте тук да ме заплашвате, не мога да го отрека, изрече Дороти. Няма да е трудно да се отървем от вас, независимо колко бързо си служите с оръжието. Свободни сте да опитате, ако искате цялата работа да се обагри с кръв. Освен това аз не заплашвам, мадам, само казвам какви са фактите. Какво ще правите с тях си е ваша работа. Лицето на Дороти отново пламна от гняв. Добре, казахте вашите факти, а сега чуйте и моите. Ако още веднъж се осмелите да се появите тук, ще бъдете застрелян на секундата. Ейнджел се ухили. Наистина честно предупреждение, въпреки че съм длъжен да ви уверя, че то няма да ме спре. Приятен ден, мисис Катлин. Повдигна отново шапката си, прибра револвера в кобура и обърна коня си. Измина няколко метра, когато Дороти извика след него. След като момичето на Стюарт не ви е наело, тогава каква ви е тя? Дължа услуга на един стар приятел. Дороти не каза нищо повече, докато го наблюдаваше как се отдалечава. Изглежда не се страхуваше, че ще го застрелят в гръб. Мразеше професионалните стрелци, наистина ги мразеше. Трудно бе да се разбереш с мъж, който не се страхува. Разбери кой е той, Бък, остро заповяда тя на сина си. Един мъж не говори по този начин, ако не смята да удържи на думите си. Освен това откри кой от момчетата си е позволил да отиде толкова далеч. Който и да е той, искам да е напуснал ранчото ми още преди залез слънце.